16 глава. Навън фартуната издигаше стълбове бели снежинки. Те вървяха, без да продумват, покрай реката. А някъде в далечината се чуваше тътенът на уличното движение. Навсякъде светеха празнични коледни гирлянди. На кръстовището един дядо коледа звънеше монотонно с камбанка, а покрай него минаваха забързани пешеходци. Гуен си помисли, че коледата е време за детски смях, за семейни празненства, за тайни и радост. Но за съдбата стига да вярваш в нея. Дните, сезоните бяха еднакви. Човек не бива да тъй мъката вътре в себе си. Отбеляза накрая тя. Ръцете й бяха премръзнали и уморени. Пъхна ги бързо в джобовете на пълтото си, не й се занимаваше с ръкавиците. Не се ли отърсиш от нея, губиш представа за нещата. Започваш да се съмняваш в себе си, в инстинктите и способностите си. И следващия път със следващия пациент вече не си във форма. А аз не мога да го допусна. И го съзнавам прекрасно. Ала, забравиш ли мъката, представаш да си човек, губиш онова, което ти вдъхва сили да се бориш, и следващия път със следващия пациент. Никак не е лесно да вървиш неотклонно по този път. Отвърна през шепот Гуен. Колкото и да се опитваш да ходиш по права линия, в един момент неминуемо се отклоняваш в едната или в другата посока допълни тя и се спря да погледа водата. Обичаше това място, този град с неговото лудешко, улично движение, с прелестните старинни сгради и морето. Обичаше Бостън заради неговата история и гордост. Сега обаче това не и носеше отеха. Градът беше част от един свят, който понякога бе студен и жесток към беззащитните. Не исках детето да умира. Още щом видях колко тежко е ранено – с разума си разбирах, че не можем да направим нищо. Но понякога стават и чудеса. Гуен затвори очи, признателна на Брансън, че мълчи и влиза в положението, разбира потребността и да си излее болката. На другото ще издържа. На безкрайното работно време, на напрежението и стреса, учила съм да правя точно това. Ще издържа и на безсмислената бюрокрация. На грубите пациенти, на наркоманите и хората, посегнали на живота си. Ще се примиря и с пропилените животи. Непрекъснато се натъкваш на тях и в един момент преставаш да ги забелязваш. И после най-неочаквано. Гласът ти се разтрепери и тя долепи пръсти до очите си. Беше само на 12 години. Ти направи всичко по силите си. Обади се най-накрая, Брансън. Ала, детето е мъртво и вече няма значение какво съм направила. Не си права. Не бива да се самообвиняваш, каза Брансън. И я извърна с лице към себе си. Видя, че по страните й се стичат сълзи. Колко живота спаси днес, тази седмица, тази година? Щом видя човек, който се мъчи, знам, че мога да му помогна. В повечето случаи. И го правиш, рече тихо Брансън. Каквото и да ти струва. Точно това съм искала. Знам и, че понякога, каквото и да правиш, колкото и всеотдайно да работи екипът, си обречен да загубиш. Това е напълно логично не противоречи на здравия разум, но пак ми е трудно да го приема. Знам, че тази сутрин момченцето е станало от сън и е закусило. Отишло е на училище, мечтаяло си е. И после животът му е бил прекършен, само защото то се е озовало на неподходящо място в неподходящ момент. Гоен се обърна и пак тръгна покрай реката. Бях длъжна да опитам. Продължи тя. Детето беше мой пациент. Ала най-ужасното беше, когато излязох в коридора, за да съобщя на майка му и баща му, че е мъртво. Гуендолин, ти си смел човек. Онова, което правиш, е истинско чудо. Прошепна Брансън, после взе ръцете й и инстинктивно започна да ги разтърква, за да ги постопли. Тя отпусна глава върху рамото му. Извинявай, че ти се разкръщях. Шеше те, сведе той устни към косата й. Ето кое носи отеха в живота, помисли Гуен. Да имаш до себе си мъж, на чието рамо да се облегнеш. Изпита нужда да го усети още по-силно и допряло сни до неговите. Топлината им разсея болката и умората. Брансън! Пророни тя и се опита да се усмихне, когато той започна да бърше с палци сълзите й. Ако още ме желаеш, ще дойда с теб. Брансън почувства как на гърлото му засяда буца. Ръката му върху бузата и застина. Разбира се, че те желая. Рече той и я помилва по рамото. Сега обаче и дума не може да става да те моля да идваш с мен. Но... Поде Гоен, сетне затвори очи и млъкна насред думата, усетила, че Брансън я целува по челото. Вдъхновяваш ме да се придържам към някои правила. Сега си разстроена и уязвима. Няма да е трудно да си внуша, че те успокоявам и отклонявам вниманието ти от болката. А няма ли да е така? Да, ала в същото време и ще се възползвам от случая. А аз не искам да го правя. Не те разбирам. Мислех, че предпочиташ да се възползваш, както се изрази от случая. Не по този начин. Ще бъдем за пръв път заедно не защото си нещастна, не и защото си ми благодарна, че съм те изслушал. Когато те докосна, когато ми позволиш да го направя, ще бъде само заради нас двамата. За нищо друго ако си внимателен само защото никога до сега не съм била с мъж. Внимателен съм, защото става дума за теб, Гоендолин. Държа на теб, знай го. Натърти Брансън и пак я целуна лекичко по устните. И то много. За това ще се погрижа да вечеряш. После ще те изпратя до вас и ако се налага, лично ще те сложа в леглото и ще се уверя, че си заспала. Гоен най-после се усмихна. Излишно е да ми трепериш като на малко дете. «Знам. И точно заради това ми е така приятно да го правя. Днес нямаш думата по този въпрос». Премръзнала си. Добави той, прегърна я през раменете и я поведе назад към болницата. «Признателна съм ти за вниманието, но вече дойдох на себе си. Колата ми е тук, така че трябва да хапнеш. Не ми се яде». «Ще ядеш?» – отсече простичко Брансън и съгледа на една пресечка от болницата малко ресторантче. Хайде, ела да хапнеш ей там. Не, обслужването е безобразно, а и храната не е от най-изисканите. Так му ще се позабавляваме. Засмя се той и когато я поведе към входа на заведението, тя забеляза, че на светлината косата му блести като златна. Е, доктор Блейт, както е тръгнало, тази вечер ще бъде и първата ни любовна среща. Гоен загледа как Брансън отваря тежката врата с тъмно стъкло. Лъхнаха е миризми и горещина. По тавана бяха накачени грозни украшения за Елха, които я развеселиха. Защо пък не? Каза тя. Вътре нямаше къде игла да падне. Бе топло като в баня и много шумно. Гуен не чу, какво бе казал Брансън на келнерката, затова пък видя сгънатата банкнота, която й подаде. Жената веднага ги настани в едно от тъгловите сепарета. Това не е от заведенията, където се налага да даваш рушвет на обер келнерката. Забеляза Гуен докато се наместваше на стола, тапициран с изтърка на кожа. Ама уредих нещата, нали? Засмя се Брансън и на брадичката му се появи тръпчинка. Имаш нужда да поседнеш и да си починеш, и то възможно най-далеч от онова гъмжило при бар плота. Ресторантът е свърталище за хора, които търсят силни преживявания. Поясни, Гуен и отпусна глава върху високата облегалка. Доста от колегите идват тук да пофлиртуват, и да си намерят някого за вечерта. Усмихна се тя. Забелязала, че Брансън без бърчил чело. Не ме гледай така. Лично аз почти не стъпвам тук. Рядко имам енергия да флиртувам. Чувствата ми няма да бъдат засегнати, ако тази вечер все пак опиташ. Усмихна се той и я хвана за ръката. Искаме да поръчаме нещо за хапване и пиене. Обърна се към сервитьорката, която минаваше покрай масата, после даде поръчката. Гледайте да не изгорите пържолите. Донесете ни и бутилка минерална вода. Как се казвате? Кристал. Отвърна свъса на жената и продължи да записва поръчката. Ще ви бъдем благодарни, Кристал, ако ни донесете звиното и няколко питки. Денят бе много тежък за дамата, тя е капнала от умора. Сама знаете какво е да си капнал от умора. После и с такава сияйна усмивка, че жената престана да се муси. Знам и още как. Разбира се, че ще ви обслужа бързо. Гуен изчака келнерката да се отдалечи и си пое въздух. Какви ги вършиш, Брансън? Как така поръчваш, без да ме питаш какво искам? Обещавам да не ми става навик, отвърна той засмян. Мозъкът ти е преуморен. Защо да го товарим още и да го караме да взима решения? Имаш нужда да се отпуснеш, да хапнеш месо и да презаредиш батериите си. И аз ти осигурявам всичко това. И за да ти покажа, че го правя най-добро намерено, следващия път ще предоставя на теб да поръчаш и за мен. Наистина ли, Грейна тя? Какво ще кажеш за едни дробчета? Брансън се намръщи. Смятам да умра, без да съм опитвал карантия. Спомни си за това другия път, когато решиш да поръчваш и за мен. Разбрахме се. Кога имаш почивен ден? Ще почивам в събота след обед и в неделя. Ще излезеш ли с мен в събота вечер? Ти ще кажеш кога. Аз пък ще определя къде. Гуен изви вежда. В консерваторията има представление на сватбата на Фигаро. Обичаш ли опера? Имам много ласкаво отношение към операта. Тя премигна два пъти. Наистина ли? Приятно е от време на време да те изненадвам, рече той и се усмихна на келнерката. Благодаря ви, Кристал. Взе от панерчето една питка, я на две, намаза я с масло и даде половината на Гуен а Моцарт е сред любимите ми композитори. Ще дойда да те взема в 7 часа и стига да не възразяваш, ще вечеряме след представлението. Чудесно! Тогава вече бих искал да останеш при мен и да те любя. После да спиш с мен, а в неделя да закусим в леглото. Стига да не възразяваш. Гоен преглътна хляба и отпи от газираната минерална вода, която Брансън бе налял в чашата й. Не, не възразявам. Успя да изрече тя да видя. Настоя Джулия още, щом Гуен влезе в къщата. Ужасно съжалявам, че не успях да те придружа по магазините. Лора, Гуен се прибра от пазар с цяла камара пакети. Лора тук ли е? Предприяла е набег срещу хладилника. Джулия грабна един от пакетите и се завтече към хола. Сутринта Рой се завел едва ли не на сила да купуват бебешки нещица и сега била капнала от умора. Какво са купили? За сега нищо явно само се са оглеждали. Жалко, че не съм видяла как Ройс умува, кое точно бебешко кошче да вземе. Колебаехме се между три модела, поясни Лора, след като дойде при тях с купа спагети. Но се изпокарахме заради разногласия относно стила. Гуен се отпусна на канапето срещу окичената коледна елха и подви под себе си нозе. Изобщо не ми изглеждаш капнала, рече окорно тя. Братовчетка излъчваше жизненост и здраве. Тъмните й очи блестяха. Златистите й страни се руменееха. Наистина не се чувствам уморена. Ала Ройс толкова се увлече, че тръгна да избира електронни игри и предпочетох да се измета. Виж, аз наистина се уморих. Отбеляза Гоен и разтърках ходилата си. си дълбоко въздух и усети мириса на бор, на канела и пукащо ябълково дърво. На уютен дом. Но сама съм си виновна. Бива ли да чакам последната минута, за да избирам нова рокля? Всъщност не ми трябва. Как така да не ти трябва? Възрази Джулия и бръкна в първия плик. Една важна любовна среща заслужава и хубава рокля. Сбърка пакета. А в този какво има? Я да видим. Издула буза, Джулия извади тъничка опаковачна хартия, от която изпаднаха обшити с дънтелки розови жартиери. Не бих казала, че съм сбъркала пакета зависи от гледната точка. Вечно си късам чура погашника. Започна да се оправдава Гоен. Реших, че ще е по-практично, ако... После се засмя и свира мене. Добре де, исках да го смая. Клетият човечец, направо ще го хвърлиш в тъч, щом те види с това тук. Джулия извади и Сотиен в същия цвят, украсен отпред с мъничка розичка. Божичко, с твоя Брансън е свършено. Лора остави купата и приседна до Гуен на страничната облегалка на канапето. Това ли е мъжът на твоя живот? Иска ми се да е той. Той е, разбира се, иначе защо ще ти праща седем кристални лебеда, рече Лора. Ще дойде след около два часа, поясни Джулия. Ако останеш, ще го видиш и ще му се полюбуваш. На драго сърце, ала имам среща с любимия си съпруг. Хайде, Гуен, покажи ни роклята. Добре, но не забравяйте, че съм обикаляла да я търся цели 4 часа. Проявете милост. Извади от плика плоска котия и стана от канапето, за да покаже тясната рокля от тъмно-розово кадифе в целия й блясък. Красива е, прошепна Джулия. Не ти ли се струва прекалено претенциозна с тези лъскави маниста по бието и маншетите? Няма такова нещо. Направо е създадена за теб, възрази Лора и прокара пръсти по гладкото кадифе. Класическа, елегантна. Не е кой знае колко секси. Опитах се да намеря нещо, което да е малко по-и аз не знам какво търсех, ала се върнах с това. Мена, ако питаш, роклята си е много секси. Не се съгласи, Джулия. Висока яка, дълги, тесни ръкави. Брансън ще има да се чуди какво ли ще открие под нея. А когато те види. Е, ти си лекарка, знаеш да правиш изкуствено дишане. Може би той ще оживее. Притесняваш ли се? поинтересува се Лора. «Не!» – усмихна се Гоен, после сгъна старателно роклята и я прибра в хартията. «Ще бъда с мъжа, когато харесвам. Всичко е прекрасно. А сега смятам да се кача горе, да се поизлежавам в топлата вана и да посветяла гримирането и обличането два пъти повече време, отколкото обикновено. Тя събра пликовете и излезе от стаята. Сигурна ли си в човека?» Обърна се Лора към Джулия, след като Гоен се скри по стълбите. Нали ти казах, направо си е изгубил ума по нея. А освен това е и първият мъж, по който тя се прехласва като гимназистка. Да, приятно ми е, че я виждам такава за мечтана. Протегна се доволно и лениво Лора. Откъде го е докопал дядо? Познава родителите му. Но според Гоен дядо няма нищо общо. Лора се изсмя и пак вдигна купата с спагетите. Глупачето ми, Дядо винаги дърпа негласно конците, отметна тя глава. И знаеш ли, Джулс, ако тя се хване сериозно с мъжа, който я избрал дядо, той ще насочи цялото си внимание към теб. Това и чакам, само да ми падне в ръчичките, усмихна се самодоволно Джулия и колкото да се позабавлява, вдигна една играчка дядо Коледа, която се курдисваше и която удивително приличаше на Даниел Макгрегор с че движение на китката на ви механизма и пусна играчката да се клатушка. От сега те предупреждавам, старче. Закани му се тя с пръст. Почнеш ли да ми правиш номера, здрава ти гърбина? Лора се засмя при вида на доволната многозначителна усмивка върху розовобузестото лице на брадатия, дядо Коледа, после озари с усмивка и братовчетка си. Да носи, вярваш. Гуен слезе на долния етаж точно в 7 часа. Чувстваше се спокойна, самоуверена, щастлива. Върху ушите й блещукаха диамантите, подарък от майка й и баща й по случай дипломирането. С ексапилното бельо под изисканата рокля с строг силует, тя се чувстваше женствена и загадъчна. На вратата се позвани и докато отваряше, го е носети как сърцето й прескача. Съгледа пред себе си Брансън, който беше облечен в смокинг и носеше огромен букет бели рози. Божичко, колко са красиви! Чакай малко, без да се помръдва. Той я огледа от глава до пети. Ти си самото съвършенство. Направо ме зашемети Долин. Тогава няма да ти казвам колко усилия хвърлих, за да го постигна, усмихна се тя и поерозите. Нека ги натопя. Нали ще ме почакаш? Да, аз ще те почакам, отвърна Брансън и целуна ръка. 17 глава. Холът в хотелския апартамент на Брансън бе пълен с току-що цъфнали бели рози, избели свещи, озарили всичко наоколо с мека светлина. При прозореца с дръпнати завеси, така че да се вижда целият град, имаше масичка с нежно-бяла ленена покривка, отрупана с сребърни прибори и кристални чаши. Гоен въздъхна тежко. Да не си наел цял рояк елфи. Прошепна тя. Не е разчитам на оправния персонал на хотела поясни Брансън и пое пелерината й. Преди да тръгнем от театъра, им позваних, за да приготвят всичко. Както гледам, ти създадох големи главоболия. Няма такова нещо. Обичам да подреждам мизан сцена. Възрази той, после остави пелерината и притисна усни към длантай. Направих го в чест на нас двамата. Е, поръчах храната, без да се допитам до тебе. Този път ще бъда великодушна и ще ти простя ще ни донесат студени закуски. Гладна ли си или първо да се заемем с шампанското? Едно шампанско ще ми дойде добре. Искам тази вечер всичко да е добре. Брансън взе една розова пъпка и я поднесе, после извади от сребърната кофичка следа бутилка шампанско. Първия път, когато те видях, си представих балет с отлична хореография. Гуен понаведе глава и се усмихна, когато тапата изпука. Балерините са много по-издръжливи, отколкото си мислят мнозина. Най-добрите са силни, всеотдайни, неуморни. Освен това, когато те видях, си представих феи и приказни принцеси. Допълни Брансън и й подаде чашата с шампанското. Те също са по-силни и издръжливи, отколкото си мислят повечето хора. Но въпреки това на човек му се приисква да спаси някоя принцеса и да се грижи за нея. От какво ще ме спасяваш, Брансън? За една нощ, за една единствена нощ, от реалността, каза той и допря чашата си до нейната. Да пием за приказките и за щастливия край. На здраве! Тя отпи и усети върху езика си пенливото вино. Ала това тук е реално и не е нужно да ме спасяваш от него. А и не искам. Излишно е да ме прелъстяваш, Брансън. Тук съм защото искам. Защото те желая. Най-голямото удоволствие за мен, Гуендолин, е да те прелъстя. Той я е помилва по бузата и я е целуна спокойно по устните. Тя не беше притеснена, поне за сега, а на него му се искаше да е нервна. Искаше му се да види как прелестните й очи се замъгляват от притеснение, от желание, от купнеш. Смяташе да смъкне пласт по пласт практичната й природа, докато пред него се открие романтичната й същност. Искаше да пробуди у нея именно романтичното и да се грижи за него, да му доставя на слада. А щом го откриеше, щеше да даде на Гоен всичко, каквото притежаваше и каквото представляваше. Вземи, опитай. Прикания Брансън, после взе от купата една ягода, топна я в белия течен шоколад и я поднесе. Великолепна е, вземи още. Даваше и малки хапки от различните лакомства върху масата и от време на време я целуваше. Усети, че тя трепери като листо. Само ми кажи какво искаш. За сега я милваше само по лицето и я целуваше все по-страстно. Кажи ми, когато си готова. Аз не съм от стъкло, възрази Гуен, но гласът ти трепереше. Бранса ни отвеждаше на място, където тя не бе ходила никога, и първите стъпки бяха зашеметяващи. Може и да не си от стъкло, ала въпреки това си безценна, прошепна той, взе чашата от ръцете й и я остави на масата. Премрежените му от страст очи бяха вторачени в нейните. И моя, поне за тази нощ. Вдигна я на ръце, а сърцето й примря сладостно. Сигурно беше глупаво, но Гоен си представи рицар в блеснали на слънцето сребърни доспехи, който я бе понесъл, за да я качи на бял жребец. Покривалото на леглото беше отметнато и по него бяха разпръснати розови листенца, при вида на които сърцето й подскочи. Горяха свещи, чието пламъчета трепкаха и озаряваха смигаща светлина стаята. Тук няма време. Рече и младият мъж и я остави при леглото. Тук няма друг свят, освен този. Няма никого, освен нас. Освен теб, Гуендолин и мен. Тя му вярваше. Днес имаше нужда от тази, създадена от него реалност, искаше само нея. Вдигна ръце, прегърна го и се остави във властта на усещанията и на Брансън. Устните му бяха търпеливи, убедителни, то властни, то галевни, то възбуждащи. Гоен се олюля, зашеметена от милувките му и от крехкото ухание на рози и свещи. Докосвай ме, помисли си. Ала сякаш го изрече, защото дланите на Брансън се плъзнаха по бедрата й и я замилваха по нежните извивки под кадифето. Още и още, той е зацелува надолу по вратлето бавно, сантиметър по сантиметър смъкна ципа, за да почувства за пръв път кожата й, която приличаше под кадифето на свила. И вече беше топла. Не му струваше никакви усилия да не бърза, да е внимателен. Желанието му към Гоен бе съпътствано от същото и силната потребност да дава. Извърна я с гръб към себе си, за да се наслади на прелесната извивка на тила и раменете й. Когато тя вдигна ръка и го прегърна през врата, Брансън усети как кръвта му кипва, но въпреки това устните му останаха търпеливи. А ръцете нежни. Гуен потрепери и се изви на дъга, когато той обхвана с длани гърдите й и прокара палци по нежната извивка. И двамата застенаха възбудено, след като Брансън смъкна роклята от раменете й и тя се свлече на земята. Божичко, изобщо не бе очаквал, че отдолу ще открие такава невероятна гледка. Беше си представил прелесното й тяло ала когато се гледа бикините от розова коприна и дантелите, се възбуди така, че впи пръсти в раменете й и я извърна към себе си, за да вижда лицето й. Гоен забеляза страста, внезапно озарила очите му с цвят на пушек и почувства как сърцето й топти като обезумяло. Кожата й стана топла и настръхна, главата й се замая. Исках, исках да те изненадам успя да пророни, тя и усетила, че той пак е вперил почти черни очи в нея. Инстинктивно отстъпи назад. В тях имаше нещо диво. От глава до пети Гуен беше в розово и бяло. Приличаше на чуплива скъпоценност, сложена за тънко претънко стъкло. На Брансън му идеше да натруши на парченца това стъкло и да граби, да плечкосва, да обладава. Но си наложи да озъпти желанието докосна само с връхчетата на пръстите пленителните изваяни форми под розовата куприна. Невероятна си! Как успяваше да е милва така нежно и в същото време да я изгаря с пламнал поглед? Тя развърза с трепереща ръка вратовръзката му. Искам да те видя. Брансън долови колко бе напрегната. В очите й проблясваха изкриците на страха, макар че Гуен се опитваше как ли не да го обоздае. Погледни ме, Примоли се той, когато тя разкопча бялата официална риза. Искам да виждам очите ти, докато те галя. Искам да виждам какво усещаш, докато те милвам. Ето така. Прокара дуан по бедрата и над чорапите. Разкопча първия жартиер. А очите й се разшириха и гоен притъй дъх. Трепериш? Точно такава те искам. Разтреперана. Рече Брансън и разкопча и втория жартиер. Ала най-много от всичко искам да да, се оставиш във властта на страста. Положи я върху кревата и легна върху нея. Притисна устни о нейните и разпали в нея тъмна опасна страст. Ако първите стъпки в този свят, който Брансън бе сътворил за нея, бяха главозамайващи, то тези сега бяха направо смазващи. Той плъзна устни надолу, за да усети мириса на платай. Дланите му я милваха навсякъде. Плисна я остра като копия горещина. А насладата обви болката и я измести, когато Брансън стисна гърдите й и... и смъкна с Сетне пърлищият пламък се превърна в топлина. Никой през живота и не я беше докосвал така. Никой не бе разпалвал такива невероятни усещания. По кожата й полепваха розови листенца, свещите озаряваха на тежалите и клепачи с нежна романтична светлина. Брансън я целуваше сладостно и пламенно, нашепваше и с хипнотизиращ глас комплименти и обещания. Но колкото и нежни да бяха милувките му, от тях сърцето й препускаше лудешки и тя едвам си поемаше дъх. Той искаше да й даде всичко, каквото можеше да й дари. И искаше да вземе от нея всичко, каквото Гоен можеше да му предложи. Смъкна чорапите от стройните и бедра и съвсем се възбуди, когато тя задиша още по очестено и движенията й станаха по-припрени. Гуен го докосна с изваяни вещи пръсти, замилва го и го затърси и Брансън бе обзет от чувството, че ще умре, ако не я целуне веднага по устните. Тя простена, когато Ризата се свлече и усети допира на кожата му. Искаше тъкмо това, близостта на телата, на умовете им забравила за притесненията, се усмихна и обхвана с длани лицето му. Насладата бе хладна и прелесна като свила, с която Гуен сякаш се загърна. Брансън знаеше. Тя имаше усещането, че се рее, че се носи на посоки във въздуха. Морните и въздишки също му действаха възбуждащо. Бавно, съвсем бавно той я е възнесе още по-нависоко, докато въздишките й се превърнаха в стонове и Гуен отвори стъписано очи бе извила инстинктивно тяло на дъга в стремежа да получи още и още. Тя поклати глава, сякаш отричаше онова, което ставаше вътре в нея. Бе вперила очи в лицето му, за да не пропусне и едно едничко чувство, изписало се дори за миг върху него. Ръцете му. О, ръцете му бяха неуморни. Горещината я удари като кълбовидна мълния. Гоен се задави, плисната от остра неописуема наслада, пронизала я от глава до пети. Чу се как стене и се разтресе. Брансън, хайде пак! Не му се искаше тя да си поема дъх, да прояснява мислите си. Зашеметен, без да сваля очи от нея и отласна към следващата вълна на насладата. А когато бе сигурен, че Гоен бе готова и удоволствието щеше да е по-силно от болката, също се отдаде на страста. Обладая, проникна в нея и я изпълни докато двамата не се задвижиха едновременно в ритъм естествен като дишането. Тя му се отдаде изцяло. Когато той пак я целуна, откликна на мига. Когато я е притисна в обятията си, впи пръсти в гърба му, за да се слеят в едно. Сърцето й ликуваше, Гуен бе на седмото небе. Брансън притисна устни към вратлето й, съзнавайки, че никога до тогава всъщност не бе правил любов. Беше непорочен като нея, защото нямаше представа какво бе да се любиш с човек, когато обичаш. А то бе всичко. Гуен Долин, Красива, силна, скандално сексапилна Гуен Долин. Тя бе неописуемо щастлива. Брансън. Поде Гуен със същия сънен глас. Красив, силен, скандално сексапилен Брансън. Той понадигна глава. Очите й бяха премрежени, кожата й блестеше, устните й бяха извити в нежна усмивка. И аз не знам какво да правя. Как ли ще те пусна да станеш от това легло? Трябва ли да ходя някъде? Дори и да отидеш. Няма да е много далеч, отвърна Брансън и прокара пръст по лицето й. В банята има джакузи. Така ли? Хайде от мен да мине, ще те пусна до там. Какво ще кажеш за една топла вана, за чаша ледено студено шампанско и мъж, който вече иска да те люби отново? Ще кажа, че съм силно заинтригувана. Чакай! Тя обхвана лицето му и доближи устните му до своите. Целувката бе топла и страстна. Питах се как ли ще бъде първия път как ще се чувствам, след като знам, че съм се отдала на мъж. Ала каквито и невероятни надежди да хранех, те изобщо не могат да се мерят с онова, което изживях нощес. Той усети как го плисват неодържими чувства и допрячело до лицето й. Не знам какво да ти кажа. Кажи ми, че нощта още не е свършила. Казвам ти, че просто едва е започнала. А когато му дойдеше времето, Брансън щеше да й признае и че иска да прекара с нея всички нощи от живота си. Кажеше ли го сега, романтичката в нея щеше да повярва. Но после практичната жена в Гуен щеше да се усъмни. А той не искаше да има никакви съмнения, когато и се обяснеше в любов. Направеше ли го сега, когато тя се бе разнежила? Романтичката в нея щеше да откликне точно както му се искаше. Ала после практичната жена щеше да отсъди, че се е поддала на моментно настроение. Брансън не искаше да има съмнения, и когато Гоен му се обяснеше в любов. «За какво си мислиш?» попита го тя. Той се отърси от унеса и се усмихна. «Мислех си как ли да те убедя да си сложиш?» Онази малка изненада, с която беше облечена одеве. «Сега ли?» «Не!» отвърна Брансън и прокара пръст по долната й устна. Следваната. «Сложи я за късната вечеря!» Гоен се засмя. «Искаш да съм пожартиери, докато вечеряме?» «О, да!» потвърди той и се наведе да целуне устната, която току-що беше разтъркал. Тя се замисли и си спомни как я бе погледнал Брансън, щом бе разбрал какво има под кадифената и рокля. Знаеш ли, докато съм във ваната, ще ти дам възможност да ме убедиш да сложа жартиерите. Нямам равен във водните спортове. Рече той и Гуен се засмя. Разчитам на това. 18 глава. Събуди се щастлива с чувството, че се плъзга през пластове и пластове на гъната куприна. Въздъхна самодоволно, размърда се и протегна ръка, но видя, че е сама в леглото. Искаше и се Брансън да е до нея, само на педя, и тя да го милва постегнатото топло тяло. Не отвори очи. Беше и неописуемо приятно да лежи отпусната и да си мечтае. Да усеща как тялото и малко по малко се връща в реалността. Не бе и подозирала, че тялото може да върши такива чудеса. Уж бе учила толкова много, уж бе освоила какви ли незнания по време на следването и в болницата, а нямаше представа колко невероятно реагира човешкото тяло на сетивната възбуда. Нищо не я бе подготвило за онова, на което бе способна, стига да имаше. Дразнител. Прокара ръка, почершафа и усети, че е студен. Запита се от кога ли го няма Брансън и кога ще се върне. Беше и обещал закуска в леглото. И Гоен бе решена да си я получи. Колкото и да не и се искаше, отвори очи и се вторачи сънено в часовника. Е, май беше късничко за закуска. Ала защо да не обядват в кревата? Стана, намери върху закачалката на вратата в банята, хотелски хавлиен халат. Заметна се с него и тръгна да търси брансън. Той работеше на компютъра в хола. Без бърчил ядосано чело, очите му бяха зачервени. Нагоен това и се стори странно винаги си бе представила, че Брансън пише без всякакво усилие и думите сами се леят. С каквото и да се заемеше той, всичко му идеше от ръки. Сега обаче приличаше на човек, който се бори с нещо и не бе особено доволен от резултата. Тя приглади с длан косата си. По тялото й премина тръпка. Действаше и възбуждащо да гледа как Брансън работи и мисли, да знае, че изобщо не я бе забелязал. Беше само по тъмни гъщета – Гоен се стъписа при мисълта колко лесно би могла да ги смъкне. Най-неочаквано той вдигна глава. Погледна я, но някак невиждащо. После сивите му очи се проясниха и Брансън и се усмихна сърдечно. Добро утро! Не исках да те будя. Сигурно ти преча да работиш. И без друго не ми спори. Отвърна той и протегна ръка, а тя прекоси стаята и сплете пръсти с неговите. Стана рано, Обясни Брансън и целуна пръстите й един по един. Реших, че няма да ти дойде зле да си починеш още малко. Не помня някога да ми е било по-ведро и хубаво. Засмя се Гоен, защото той е грабна и я сложи върху коленете си. После поднесе устни за целувка. Не те оставих да си отспиш, за което съм ти признателна. Брансън откри нежното местенце на свивката на врата й и долепи устни до него. Хайде да се върнем в леглото и да си поръчаме закуска. Хеме, няма да откажа. Потрепери тя, когато той плъзна длан под халата и я замилва. А сега е още по-добре. Вече наближаваше обяд, когато гоен си възвърна способността да мисли. Бяха се излегнали на пода в хола и тя бе отпуснала глава върху гърдите на Бран. Той се засмя, усетил пръстите и върху китката си. Поусът ли ми мериш, докторки? Гуен се усмихна и дръпна ръка. Сигурно. Оскорен ти е, ама не много. Брансън също притисна пръсти до врата й. И твоят е ускорен, рече той после стана от пода и я дръпна да се изправи. Ако не те нахраня, няма да допълзиш до леглото. Хубаво ми е и на пода. Възрази тя, взе халата, който бе запокитила до себе си, и се взря в Брансън, който вече стоеше до нея. Като лекарка мога да кажа, че си в отлична форма. А като жена? Добави Гуен и също се изправи. Ще отбележа, че имаш страхотен задник. Мерси. И за двата комплимента. След като се събудих, дойдох и без да ме усетиш, те погледах как работиш. Изглеждаше много сериозен и ядосан. Някои части от романа направо ми късат нервите. Мога ли да ги видя? Попита тя и без да дочака отговора, се взря в екрана на компютъра. А, не! Отсече Бран, сетне натисна някакво копче и екранът угасна. Виж го ти, какъв грубиян бил! Намръщи се Гоен. Да, груб съм. А на теб ще ти бъде ли приятно, ако следващия път, когато махаш някой жлъчен мехур, ти вися над рамото и ти давам съвети. Кой е казал, че ще ти давам съвети? Нацупи се тя. Нямаше да се стърпиш на малцина, скъпа, ще им хрумне да се опитват да правят мозъчна операция, затова пък всички си въобразяват, че могат да пишат. Той е целу на лекичко. Не позволявам на никого, освен на редактора, да чете книгите ми, докато не излязат. Така не си развалям отношенията с приятелите. Добре да е, щом си толкова чувствителен на тази тема. Да, чувствителен съм. Какво искаш за закуска? Гуен вдигна рамо. Все едно какво и без друго ми каза за какво е романът. Напомни му тя. Не, казах ти само каква в общи линии ще е героинята. Възрази Брансън и се опита да не се засмее. Ала не се сдържа и прихна. Сега ще се сърдиш ли? Всъщност нацупена си много сладка. Не съм нацупена. Тросна се мрачно Гуен. Никога не се цупя. Как така никой не ме е предупредил? Прошепна той. Гуендолин не обича да й отказват. Цупи се. Не се цупя. «Ще поръчаш ли закуска или да го направя аз?» На драго сърце. Беше му леко на душата и поръча два пъти повече храна, отколкото можеха да изядат. «Ще ти просветне, когато си пинеш кафе. И сега съм си добре». Процеди през забитя. «Ма имам още нещо, с което да те успокоя». «Я каква си настръхнала!» «Не съм настръхнала и няма нужда да ме успокояваш!» Възрази хладно Гоен. «Въпреки това!» знаеше си своето Брансън и излезе от стаята и след малко се върна с огромна котия, опакована в златиста хартия и прихваната с червена панделка. Гуен въздъхна тежко. Аз, Брансън, не съм малко дете, че да ме умилостивяваш с подаръци. Ако наистина ти бях сърдита, каквито и подаръци да ми правиш, пак няма да ми мине. Първо го виж и тогава говори. Озария той с чаровна усмивка. За чувърка я любопитство, и тя не се сдържа, взе котията. Беше по-тежка, отколкото бе очаквала, затова я сложи върху масата и се зае да развързва панделката. В пакета имаше прелесна купа, която отвътре бе ярко синя, а отвън бе украсена с рисунка на 8 млекарки, които дояха крави на весели петна. Не бе нужно Гоен да гледа подписа, за да разбере кой я бе правил. Леле Шелби, прошепна тя. Как успя да я убедиш да ти я даде? ударих го на молби. Отидох при Джулия и тя се възползва от влиянието, което има върху майка си. Както разбрах, тя се е забавлявала много, след като е чула молбата ми. То оставаше да не се забавлява. Купата е страхотна, каза тихо Гуен с преизпълнено от радост сърце. Недоумяваше защо ли Брансън и действа така. Как успяваше за такова кратко време да пробуди у нея толкова различни чувства. Според мен това е върхът, а, не бързай толкова. Крия още един-два коза. Доколе да остава цяла седмица? Извика тя и се хвърли в обятията му. И аз не знам какво ме прихваща. Всичко се развива толкова шеметно, че не мога да го осмисля. Дръж се за мен и няма страшно. Трябва да си възвърна равновесието. Когато съм с теб, ми се мае главата. Промълви Гоен и се вкопчи в него. Имам чувството, че знаеш какво си мисля и усещам още преди да съм си го помислила и да съм го усетила. Това ми действа на нервите, въздъхна тя и отпусна глава върху рамото му. Нямаше представа защо точно в този миг се бе сетила за думите му от преди малко. Те прокънтяха предупредително в съзнанието й. Какво имаше предвид, когато каза, че никой не те е предупредил? Попита Гоен и отвори очи, които до тогава бе стискала. Хеме, тя се отдалечи от него и се взря изпитателно в лицето му. С кого си ме удумвал? Нямам представа за какво намекваш. Ето, носят ни закуската. Вметна бързо Брансън и доволен, че има повод да насочи вниманието си другаде, стана да отвори. Гуен запази спокойствие, докато сервитьорът редеше масата. Но мисълта й работеше трескаво и не след дълго тя стигна до някои заключения. Ти ме гледаш под лупа, нали, Брансън? Попита го, когато отново останаха сами. Както веднъж отбеляза, аз съм ти нещо като прототип. Разбира се, че те гледам под лупа, потвърди той и наля от кафето, като внимаваше да не го разплиска. На професионално равнище. Още от самото начало се споразумяхме за това. Да, де. Ала тук не сме на професионално равнище. Едното няма нищо общо с другото. Абсолютно нищо. Поясни Брансън. От погледа му личеше, че едвам сдържа гнева си. Нима смяташ, че използвам това, което се случи между нас, за да напиша книгата си. В това ли ме обвиняваш? Не те обвинявам в нищо. Само питам. В такъв случай отговорът е не. Процеди той с присвити очи. Но както виждам, не ми вярваш особено. Струва ми се странно, че ме познаваш толкова добре, сякаш си ме описал в някое от книгите. Описал съм професията ти, онова, което работиш. Дори съм включил в романа Одери, русата студентка по медицина, нейните амбиции и желание да се утвърди, описал съм и главната сестра в спешното отделение. Ето какво съм направил. Ала когато Даниел и Анна ми разказаха за теб, изобщо не съм си водел бележки за проклетата книга. Гуен вече се срамуваше, че бе подхванала такъв разговор, но при тези думи от срама и не остана и следа. Какво са ти разказали за мен? Брансън съжали ужасно, че себе изтървал, знаеше, че изпуснали си нервите, губи самообладание и започна да върши глупости. Ами нищо особено, яденето ще изтине. Значи си подпитвал за мен. Какво лошо има в това? Очуди се той. Ала ледените нотки в гласа и му подсказаха, че тя го бе притиснала до стената. Интересувах се от теб. Исках да науча нещо повече. Кога? Малко след като се запознахме. За Бога, старците не са издали никаква държавна тайна рече Брансън припряно. И ти си могла със същия успех да ги питаш за мен. Даниел на драго сърце е щял да ти разкаже всичко до най-малките подробности. Мисля, че знае за мен всичко, инак нямаше да допусне и да припаря до теб. Гуен вдигна ръка и си пое въздух. Той е уредил всичко, нали? А ти си знаел? Не, не знаех, докато не се запознахме. Осъзнах обаче за какво точно става дума, едва след като отидохме да поприказваме. Но не е ли все едно? Не обичам да бъда манипулирана и мамена. Не съм те мамил, Гуендолин. За това пък ме манипулираш? Кимна тя бавно. Няма такова нещо. Започна да се оправдава с помръкнали очи Брансън. Привличаш ме още от мига, в който те видях. Нима е трябвало да се откажа, само защото Даниел Макгрегор е решил, че няма да е зле да охажвам внучка му. Вътре в нея се бореха унижението и гневът. Дядо ми няма право да се меси в личния ми живот – а ти е трябвало да ми кажеш, когато си разбрал, че си пъха носа, където не му е работа. Какво толкова е направил човекът? Просто е уредил да се запознаем. Ако между нас нямаше нищо, щях да събера материалите, необходими ми за романа, щях да ти изкажа благодарност в началото на книгата и всичко щеше да приключи. Гуен поклати глава и отиде да вземе кафето от масата. Реши, че трябва да обмисли внимателно всичко. Когато е по-спокойна. Чудя ти се, че на всичкото отгоре го защитаваш. А той направлява и теб, и мен, сякаш сме кукли на конци. Дори съм му признателен. Ако не бе уредил да се запознаем, така и нямаше да те срещна. И нямаше да се влюбя в теб. Тя не помръдна, само го погледна, когато той дойде при нея и отпусна длани върху раменете й. Обичам те, Гуендолин, при каквито и обстоятелства да съм се влюбил в теб, това не променя нещата. Ти си жената, която, без дори да го съзнавам, съм чакал цял живот. Увличаш се, прекъсна го Гуен и усетила, че я присвива под лъжичката, се дръпна от него. Стигнали сме до тук не по своя воля и не сме имали време да помислим добре. Знам какво изпитвам към теб. А аз не знам, промълви тя едва ли неотчаяно. Наистина. Току-що разбрах какво се е разигравало зад колисите. Имам нужда от малко време, за да помисля. Ти не ми вярваш? Помръкна Брансън. Заболя го неописуемо от неверието, което бе видял в очите й. Знаеш ли колко обидно е да стоиш тук и да подлагаш на съмнение чувствата ми. Да ми ги връщаш, все едно поредният подарък, който съм ти поднесъл, завързан с панделка. Няма такова нещо. Рече гоен и ужасена, разтърка с ръка сърцето си. Само ти казвам, че имаме нужда от малко време, за да примислим нещата. Колкото и време да мине, пак ще те обичам. И тъй като и без друго си стъписана, ще се възползвам от случая и ще ти кажа, че искам да се оженя за теб. Искам да имам деца от теб. Уши се обясняваше в любов. А тонът му беше леден. Ала тя пребледня не заради гнева в гласа му, а заради самите думи. Да се оженим ли, Брансън? Божичко, но това е невъзможно. Защото в дъното на запознанството ни е дядо ти ли? Разбира се, че не. Защото почти не сме имали време да... Защо тогава спас мен? Ами аз? Поде Гоен, а ламъкна насред изречението. Главата й бочеше. Защото се желаяхме. Само заради това ли? Само заради желанието заради секса? Знаеш, че не само заради това. Откъде да знам? Ти не ми казваш нищо. Тя отстъпи крачка назад, за да се успокои Ти, Брансън, боравиш с думите по-добре от мен. Знаеш как да ги използваш и сега ме притискаш с тях, макар и да ти обясних, че искам да помисля. Той нямаше как да го отрече и само кимна. Добре, но е невъзможно да си взема назад вече изречените думи. Не мога да променя и чувствата си. След един час, след една година, след един живот пак ще те обичам. Свикни да го чуваш. Гоен не бе сигурна, че някога ще успее наистина да свикне. При тези думи сърцето й започваше да бумти като обезумяло. Изведнъж настроението на Брансън се промени и той се засмя. Разбирам, по-назад си от мен. Гледай да наваксаш и да ме настигнеш. Рече и накрая снежна целувка. 19-та глава. Гуен нахълта като хала в къщата. Беше пропуснала почивката за вечеря и бе останала в болницата цели 3 часа след края на смяната. Втълпяваше си, че е кисела заради това а не защото Брансън не се бе вясвал цели два дни в спешното отделение. Ако и се сърдеше, тя не можеше да направи нищо. Беше си го повторила поне десетина пъти от мига, когато в неделя си тръгна от хотела. Беше постъпила по единствения правилен начин, бе се отдръпнала, за да обмисли всичко на спокойствие. Дори бе устояла на желанието да се обади на дядо си и да го нахока. А за това се искаше немалка воля. Освен това, щеше да кара бъдни вечер в хаяни спорт. Щеше да й достави още по-голямо удоволствие да му натрие носа пред всички. Добре поне, че се бе прибрала на топло, помисли Гуен, докато сваляше ръкавиците, шала и вълнената шапка. Джулия! Джулс! Вкъщи ли си? Провикна се тя и въздъхна, когато не получи отговор. Те с братовчетка и почти не се засичаха, толкова заети бяха и двете. Гоен се наведе да си изуе ботушите и волю-неволю си призна, че и се иска да се изплаче пред някого душата. Искаше и се някой да я изслуша, да я увери, че е права да се сърди, да е предпазлива и да държи да обмисли положението, в което бе изпаднала пряко волята си. 90 годишни старци се правят на сватовници. Промърмори тя и се запъти към кухнята. 30 годишни мъже им играят по гайдата. Това е обидно. Унизително. Недопустимо. Някой трябва да ги накара да разберат, че животът не е игра. С чувството на оправдано възмущение на хълта в кухнята и когато съгледа голямата котия, опакована в пъстра хартия, сърцето й примря от вълнение. «О, Брансън!» – възкликна Гуен, но се окупити от стъписването, още преди да се бе разнежила съвсем. Нямаше да позволи да се размеква от някакви си смешни подаръци. Обърна гръб на котията и се насочи към хладилника. Джулия и беше оставила бележка, написана с коледно червено. Сигурно се досещаш кой е пратил котията. Мен, ако питаш, работата става дебела. Едвам се сдържах да не отворя подаръка и да не надзърна вътре. Огромен напредък от моя страна. Умирам си от любопитство, ала ще се прибера късно. Слава Богу, че след ден-два ще се изнесем от тук и ще идем на онази дъндания. Семейното празнуване на коледа. ПП, твоят бранд цена няма. След като прочете послеписа, тя пъхна ръце в джобовете си. Вишият ти нея цена нямал. А би трябвало Джулия да е на моя страна. Аз пък няма да отворя подаръка. Не може да продължава така, всичко трябва да си дойде на мястото. След празниците и двамата ще мислим по-трезво. Реши, че всъщност не и се яде, а и се пие вино и извади с рязко движение една чаша от шкафа. После пак се вторачи в котията. Няма да я отворя пък, повтори Гуен. Всъщност, ако смятам всичко да е разумно и смислено, не е зле да престана да си говоря сама. Реши тя и прокара длан по лицето си. Инак токувиш съм свършила в лудницата. Извади виното и си наля една чаша. Бе готова да се закълне, че котията зад нея напява името й. Отпи една глътка и си даде сметка, че изобщо не й се пие вино. Всъщност ти се искаше да се качи горе и да се преоблече в удобни дрехи. Е, хайде, от мен да мине. Ще отворя подаръка. Завъртя се, закани се с пръст на котията и дръпна рязко веселата червено-зелена панделка. Из подарък и без подарък. Все тая. Прошепна Гоен. Няма да позволя да ме баламосват и да ми правят мили очи. Тя махна капака. Няма да. О! Вътре, увити в претънка хартия, имаше музикални котийки. Балерина, фигуристка – южняшка красавица, девойче, млада ирландка, жена в шотландска носия, циганка с дайре, прелесно облечена дама, застанала така, сякаш ще танцува менует и сеньорита с огнени очи. Девет танцуващи жени, които чакаха само знака на Гуен. Тя не се сдържа, взе котийките, една по една, за да ги разгледа и да им се порадва. Сетне ги подреди в редичка върху масата. Не се стърпя, Корди са ги и ги загледа Грейнала в усмивка. Девете жени се въртяха ли, въртяха под звуците на валсове, на Чарлстон и на шотландски народни песни. Гуен усети, че плаче, чак когато вдигна длани към лицето си и видя, че то е мокро от сълзите. Това трябва да се прекрати. Как да мисля трезво, когато този Брансън непрекъснато мимати главата? Музиката засвири по-бавно, после заглъхна и тя избърса страните си. Не може повече така, каза пак Гуен, този път по-твърдо, и излезе от кухнята. Брансън си представи сцената, после я описа и тя изникна върху екрана на компютъра. Неустрашимият детектив Скали щеше да стане жертва на сексуалните искри, прехвърчащи между него и доктор Миранда Кейтс. Поне временно щеше да престане да е обективен, доброто му име на професионалист щеше да бъде опетнено, а сърцето му – разбито. Брансън реши, че това ще се отрази благотворно на неговия герой и ще го очовечи. В трите предишни книги детективът се владееше твърде много. Приличаше на сухар. Този път му предстоеше да се влюби. И то души. Да Ала лошото бе, че не беше избрал подходящ обект за любовта си. Бе хладнал по хладнокръвна убийца. Брансън реши, че скали ще страда много и това само ще го промени към добро вдигна пръсти от клавиатурата и ги притисна до очите си, които смадяха. Който е казал, че страданията облагородявали човека, трябва да бъде изведен на улицата и застрелен пред всички. Лично Брансън не искаше да се облагородява. Искаше само едно. Гуендолин бе объркал всичко. Ако не е друго, поне това беше безспорно. Той имаше нужда да се поразкърши отмести стола и закрачи напред-назад из хотелския апартамент, който бе превърнал в свой дом. Сега вече съжаляваше, че не й бе казал какво бе намислил дядо и веднага след като бе разбрал. Щяха да се посмеят и да забравят за стареца, но тогава това не му се бе сторило важно или необходимо. А и защо да си криви душата? Плановете на Даниел му бяха само добре дошли. Не искаше да рискува. Ами ако Гуен се заинатеше като магаре на мост и се вкопчеше в принципите си още преди Брансън да бе започнал да я охажва. После се беше влюбил безумно в нея и почти бе забравил как бе започнало всичко и как я бе срещнал. Накрая обаче не се бе стърпял и бе казал всичко от игла до конец. Какъв глупак! Хем знаеше, че тя не е готова да слуша обяснения в любов. Затова пък дявол го взел, той беше готов. Това не го ли оправдаваше поне малко? Нима Гоен бе толкова упорита, толкова вироглава, и за нищо на света не искаше да забрави дребничкия незначителен факт, че дядо и ги бе тласнал един към друг с надеждата да се влюбят. Нима това можеше да подкопае любовта и? Брансън бръкна в джобовете на панталона си и отиде на прозореца. Всъщност за какво изобщо му беше такава жена? Загледа се в града, в светлинките, проблясващи върху снега и по улиците в тъмната вода на залива, мъждукаща в мрака. Бостън бе обгърнат от празнично настроение. Забравили за студа и вятъра, приятели и роднини се събираха и се веселяха. А той бе сам, защото жената, която желаеше, вироглаво отказваше да признае, че тя също го желае. Сега вече Брансън съжаляваше, че не бе купил трети билет и не бе заминал с родителите си на коледното пътешествие, което им бе подарил. Щеше да работи на кораба и да се радва на прелестните гръцки острови. Щеше да предостави на Долин времето и дистанцията, за които тя толкова настояваше. На вратата се почука и той се смръщи. Още не бе поръчал вечерята, последната кана с кафе, която бе помолил да му донесат, още не бе празна. Хич не му се занимаваше с неканени посетители, ала въпреки това отиде при вратата. Погледна през шпионката, видя Гоен и стисна очи. Страхотно, няма що. Направо чудно. Не се беше бръснал от два дена, приличаше на мечок, събудил се от дълъг зимен сън. Докторката знаеше кога да дойде, не можеше да й се отрече. Брансън се опита да си възвърне самообладанието, прокара пръсти през косата си в плах опит да я поуправи и отвори. Прегледи по домовете ли? Попита той и дори успя да се усмихне. Нещо такова. Както гледам, имаш нужда от един преглед изглеждаш ужасно. Да не те будя. Или може би съм дошла в неподходящ момент. Не, не ме будиш. Отвърна Брансън и забелязал, че тя се колебае, отстъпи крачка назад и понаведе глава. Ще влезеш ли? Да, рече Гуен. Очите й се разшириха, когато тя видя колко разхвърляно бе в изискано обзаведения хол на хотелския апартамент. Накъдето и да погледнеше, бяха наслагани чаши, с най-различна големина и форма и бутилки. Масата в трапезарията беше отрупана с книги, вестници, пак с чаши. Отпратих за ден два камериерката. Поясни той, една сега забелязал колко бе разхвърляно. Май няма да е зле да я повикам. Имам кафе, ще измием някоя чаша. Не, не искам нищо. Отвърна разтревожено Гоен, забравила защо всъщност бе дошла. Изглеждаш много съсипан. Съвсем си го ударил през просото. Това не ме оставя да спя, посочи Брансън към компютъра. А и всичко останало. Доколкото виждам, не се храниш, не се движиш, не излизаш на чист въздух. Вметна Гуен, лекарката в нея все пак бе наделяла. Ще се поболееш, Брансън. Не ми е приятно, ако книгата не върви, но... Книгата не върви, а ми направо тича. Затова и бързам, докато не ме е напуснало вдъхновението. А ето какво се получавало, когато ти спори в писането. Ако не ми спореше, щях да си кажа, че наистина трябва да се поразходя, да се подстрижа, да се заема да уча японски. Сигурна ли си, че не искаш кафе? Попита пак той и се запъти към каничката. Да, сигурна съм. А ти си поръчай нещо за ядене. Супа. На всяка цена, докторке. Обеща Брансън, Ала после си каза, че и без това вече се бе натровил с това кафе, от още една чаша нямаше да му стане нищо. И ти ми се виждаш малко уморена. Днес след обед докараха при нас в болницата повечето пострадали от катастрофата с автобуса. Каква катастрофа? Тя го погледна невярващо. На моста Лункфелоу. Заледени пътища, 35 има ранени. Цял ден го повтарят по новините. Днес новините не са част от моя малък свят. Той се взря в нея, както държеше чашата. Стори му се бледа, но както винаги се владееше. И още беше спълтото. Защо не седнеш? Ще поръчам нещо. Не, благодаря. За мен не поръчвай нищо. Няма да стоя дълго. Утре ще работя две смени, за да наваксам за трите почивни дни. Колко съзнателна ни е, доктор Блейт. Мисли за всичко. Забелязала усмивката му, Гоен се отпусна. Исках да ти благодаря за музикалните котийки. Прелесни са. Не ги очаквах. Мислех, че ми се сърдиш. Виж ти! Знам, че ми се сърдеше. Ама както гледам, вече ти е минало. Сега вече, след като не ми се сърдиш, мисля, че можем и да поговорим. След празниците, когато животът се поуспокои. Искаме да сме спокойни. Искаме да сме разумни. Да. Потвърди тя. После отиде бавно при него и го хвана за ръката. Връщам се на 27. Ако си свободен, о, да, свободен съм, утре ще кача майка си и баща си на самолета за Атина. Няма ли да бъдат тук по празниците? От край време си мечтаят да видят Гърция, пращам ги на екскурзия. Чудесно, ала не бива да стоиш сам на коледа. Знаеш, че си добре дошъл в Хени спорт. Баба и дядо ще се зарадват, ако дойдеш. Брансън я гледа вторачено толкова дълго, тъй се стори, че сърцето й ще изкочи от гърдите. Май наистина не съзнаваш какво правиш. Прошепна той. Смяташ, че вече всичко си върви по старому. Не, но си казах, че щом вече не си ми ядосан. Ядосан съм ти и още как. Брансън не повиши тон, не започна да мята предмети. Не я заплаши, че ще я набие. И от това Гоен само се обърка още повече. Беше израсла в семейство, където всички даваха воля на чувствата си и не ги таяха в себе си. Ти искаш всичко да се назовава с думи, нали? Ако ти се бях разкръщял, ако бях изпочупил чашите и бях преобърнал масата, щеше да отсъдиш по пътя на логиката, че съм ядосан. Е, аз не съм такъв. Постъпките и чувствата ми не винаги са прости, а също и логични. Така да бъде, каза тя. Бе оплашена и стъписана от хладното му самообладание, предпочиташе той да бе отприщил гнева си. Още си ми сърдит, значи трябва да поприказваме. Ти ме обиди. От тези думи, изречени най-спокойно, очите й се напълниха със сълзи, а сърцето я е присви. Извинявай, Брансън. Не исках да. Ето на. Почва се. Затвори той очи бесен, че си бе позволил да го признае. Сега пък ме съжаляваш. Не ми е притрябвало състраданието ти. Не искам и да страдаш от огризения на съвестта. Брансън се извърна. Гневът в очите му бе още по-очевиден на фона на спокойния му овладян глас. Искам да ми кажеш, че ме обичаш, защото ти наистина ме обичаш. Ако не го знаех, ако не го виждах изписано върху лицето ти, ако не го чувствах, когато те докосвам, щях да се махна. Нима смяташ, че ми е много приятно да се подлагам на такова унижение. Не, не смятам. Моля те, нека седнем и поприказваме. Не ти ли казах всичко? Обичам те. Искам да се омъжиш за мен, да създадем семейство. Какво толкова не разбираш? Да разбирам, и да приемам са две различни неща. Пророни Гуен. Толкова ли не проумяваше той, че и бе нужно време, за да премисли всичко и да вземе трезво решение, да разбере какво бе разумно и необходимо и на двамата. Може би само си въобразяваш, че ме обичаш. Може би аз. Тя поклати глава. Тази вечер съм дошла да ти кажа, че няма да допусна да ме убеждаваш и да ме притискаш. Брансън дойде на мига при нея и след като я притисна в обятията си, започна да я целува като обезумял. Сърцето й се разтопи и трезвите премислени думи, които тя току-що бе изрекла и се видяха глупави и кухи. «Кажи ми какво изпитваш сега?» – подкани той, без да я пуска от преградката си. Сега, в този момент, прекалено много чувства. Ала не съм в състояние да мисля. Моля те, не дей да го правиш. Брансън знаеше, че сега би могъл да я обладае, че Гоен нямаше да се възпротиви. Но после щеше да се чувства празен. Пусна я и се отдръпна. Хайде, върви си! Не съм на себе си. Тя кимна и макар че нозете й се подкосяваха. Отиде някак при вратата. И вече там, докато държеше ръкохватката, се засрами, че не бе искрена и даваше на Брансън по-малко от онова, за което той я е бе помолил. Когато съм с теб, не се владея. Пророни едва чуто. Трябва да реша какво да предприема. И какво означава всичко това за мен. Отвори вратата, а Лапак се обърна и го погледна в очите. «Трябва да реша какво да правя, защото те обичам». После изхвърча като попарена навън. Брансън хукна да я догони, но спря насред стаята. Знаеше, че сега Гоен няма да го послуша и се опита да се поуспокои. Опиташе ли да се възползва от предимството, което тя току-що му бе дала, щеше да услужни още повече нещата бе направил достатъчно погрешни стъпки, не биваше да допуска да греши и занапред. Разтърка бавно с длан сърцето си. Болката, едва доловима и досадна, вече я нямаше. Лекарката го беше излекувала. Той се усмихна лукаво. Не биваше да губи и миг, ако искаше да й се отплати както подобава. Реши да си поръча вечеря. От богата по богата да си организира едва ли не пир. Умираше от глад. После щеше да си вземе душ, да се обръсне и дълго да се разхожда. А сет не смяташе да запретне ръкави. До коледа оставаха броени дни. Гоен ме обича, каза Брансън и се засмя грамогласно. Така значи, докторке, твърдиш, че не се владееш в мое присъствие. Но още нищо не знаеш. 20 глава. Даниел Макгрегор се сваси ядосано и въздъхна тежко. Какво толкова не му харесваш на момчето? Тросна се той. Защо реши, че не го харесвам? Харесвам го, и то много. Вдигна ръце Гуен. Беше дошла в храни спорт по-раничко, за да притисне дядо си до стената и да му потърси сметка, защо се бърка в личния и живот. За друго ти говоря. За какво интересно? Аз ще ти кажа за какво. Продължи дядо й и забучи пръст в гърдите й още преди тя да бе отворила уста. Срещнала си прекрасен младеж от добро семейство младеж, който е умен, силен и сърдечен. Щом те охажва, от какво се оплакваш? Охажваме само защото ти направи всичко възможно да се срещнем. И то по причина, която си си смукал от пръстите. Чуйте я, моля ви се! Завъртя той ярко сини очи. Брансън искаше ли да събере материал за криминалния си роман? Да, но... А ти лекарка ли си? Познаваш ли си работата? Ама, дядо? При положение, че и двамата сте млади, здрави и несемейни, не виждам защо да не направя така, че да се запознаете. Ако момчето не ти харесва, го забравяш. И толкос. Ама ти го харесваш, нали гоени? Казах ти вече. Процеди тя през зъби, стиснала очи, се запита защо ли изобщо се занимава с Даниел Макгрегор. Чувствата ми към Брансън нямат нищо общо с този разговор. И таз добра. Чувствата и няма ли нищо общо. Точно те са най-важни. Грей на старецът. Той предложи ли ти да се ожените? Нямам намерение да обсъждам това точно с теб. Ето на, предложил е. Удари победоносно Даниел Сюмрук по страничната облегалка на Футьойла. Знаех си аз, че младият Брансън Магуайър е умно момче, човек с вкус и характер. Заради това ли ми го избра? Точно заради това. Аз, Аладя до им млъкна насред думата и подсвирна между зъби. Гуен го бе хванала натясно. Слушай, Гуени, баба ти се тревожи, че си сама в големия град. Не съм сама. И че можеш да се хванеш с някой келеш. Например, Сонзи доктор. Как му беше името? Гилбърт ли? Казва се Грек. Отвърна уморено тя. И той е чудесен човек. Но не може да се мери с Бран Магуайър, нали? Хайде, кажи истината. Не ми хвърляй прах в очите. Устните й потрепериха, и тя се видя принудена да ги стисне, за да не я види дядо й. А не ти ли е хрумвало, че може и да предпочитам някой уравновесен, сериозен човек? Ха! На друг ги разправя и тия. До една година ще си умреш от скука с този Джордж. Грек. И хич не се опитвай да отклоняваш вниманието ми. Бъркаш се в живота ми, бъркаш се в живота на Брансън и ако си въобразяваш, че ние е него, ще ти бъдем благодарни. Гуен не се доизказа, точно в този момент входната врата се затръшна и от към антрето се чуха гласове. Ето я и моята Рина, възкликна Даниел, доволен, че разговорът бе прекъснат и се надигна тежко от фотьойла. Рина, извика с цяло гърло старецът. Ела да видиш кой е тук, дъщеря ти. Гвенли, в стаята на хълта се рина Макгрегър Блейт, по чиято златисто червена коса още блещукаше сняг. Подранила си, засмя се тя и разтвори грейнала ръце. Само да знаеш колко ми е домъчняло за теб. Гуен изтича и прегърна майка си толкова отчаяно, че тя вдигна вежда и погледна с присвити очи баща си. Какво си направил пак? Попита го строго. Нищо. Просто си бъбря сладко-сладко с внучка си. Ала колкото и да се правеше на вода не напита, старецът знаеше, че ако има някой, който да е наясно с номерата му, то това бе именно Серина. Не можеше да не го признае. Съзнаваше, че тя ще го върти на шиш, но ще го накара да изплюе камъчето и бе много доволен, че точно в този момент при тях бе дошъл и Джастин Блейт. Тате! Прегърна го Гуен и го притисна с все сила до себе си. Той беше снажен и неописуемо красив, с гъстата тъмна коса, която тук там вече се сребрееше и с наситено зелените очи, проблясващи като изумруди. Джастин се спогледа над главата на дъщеря си с Серина и двамата едновременно се извърнаха към Даниел. «Я да хапнем и да пинем», – реши да бие отбой Даниел, почувствал, че силите вече са неравностойни. «Ще и да, да видя какво са изготвили. Всеки момент ще дойдат и другите. Майка ти е все се безпокои», – каза старецът вече след като се насочи към вратата. «Непоправим е», – отбеляза Джастин и се засня. И слава Богу! После вдигна брадичката на Гуен. Здравей, хубавице! Прошепна той, повтаряйки същите думи, които бе изрекал и след като тя се бе родила и му я е бяха дали да я види. Много се радвам, че сте тук. Къде съм Мак Дънкан, Мел? Мак ще дойде със самолета от Вегас. Ще бъде тук най-много до два часа. Дънкан и Мел ще пристигнат с автомобил от Атлантик Сити. Чакам ги някъде след около час. Ще ви помогна да качите багажа. Има време, не бързай. Спряя е Серина. После я заведе при канапето и я дръпна да седне до нея. Много ли си му сърдита на дядо ти заради Брансън Магуайер? Гоен въздъхна тежко, когато и баща й дойде да седне до нея. Трябваше да се досетя, че ще се разчуе. Винаги се разчува. Този път Джулия е казала на Шелби, тя пък каза на мен, а аз на баща ти. Почерни ли ти живота? чак да го е почернил. Не, Ала ми създаде доста главоболия, изпелтечи Гуен. Джастин я помилва по косата. Ако този Магуайер не те интересува, няма да ти досаждаме с въпроси. Интересуваме. Джастин престана да я милва. Аха, и много ли? Джастин. Засмя се Серина и поклати глава. Какво представлява? Попита тя дъщеря си. Разкажи ни. Писател е, но това вече сигурно го знаете. И то добър, призна Джастин. Не съм го виждала от бебе. Рече Серина и въздъхна, огорчена, че времето тече толкова бързо. Ние с майка му вече не поддържаме връзка. Срам и позор. Трябва да извънна. Бил е в казиното в Лас-Вегас, допълни Джастин. После извади тъничка пора и започна да я разглежда. Мак го познава бегло. Виж ти! Какво съвпадение! Усмихна се Серина на дъщеря си. Алла ти не ни каза какъв е. Чаровен и мил. Гледа много сериозно на работата си. Обича френската кухня и италианските опери. Има чудесна усмивка и сиви очи, от които не остава нищо скрито. Виждат душата ти като на длан. Ти си влюбена в него. Отбеляза просълзена Серина и се пресегна да хване мъжа си за ръката. Тя е влюбена в него. Не е изключено. Призна Гоен и скочи от канапето, не я свърташе на едно място. Откъде да знам? Никога до сега не съм се чувствала така. Не мога да бъда сигурна. Иска да се оженим. Много е настойчив, сякаш това е рано или късно неминуемо ще се случи. Защо тогава да не е по-рано? И в дъното на всичко е дядо. Джастин реши, че по-късно ще се изяснява всички сложни чувства, надигнали се в душата му и целу на пръстите на жена си. Дядо ти го е правил и преди, и то са завидни резултати. Значи трябва да му играя по гайдата, така ли? Разбира се, че не. Отбеляза баща и после стана от канапето и отпусна ръце върху раменете на дъщеря си. Достатъчно умна си, постъпи както ти повеляват разумът и сърцето. Но те ми казват различни неща. Освен това, всичко се случва с шеметна бързина. Приятно е да четеш по романите, как някой се е влюбил до полуда, ала в живота това си е доста страшничко как да се омъжа за него. Попита Гуен, обръщайки се към майка си. Откъде да знам дали съм подходяща за него? Дали ще се справя с всички изисквания и отговорности? С лекарската професия, с съпруг, с деца? Дали ще бъда на същата висота като теб и баба? Няма как да си сигурна. Просто трябва да решиш дали ти се иска да го правиш всеки Божи ден до края на живота си. С каквото и да си се захващала, скъпа, винаги си се справяла блестящо. Може би точно в това е проблемът ти. Отбеляза Серина и й показа да седне до нея, като потупа по канапето. Беше много сериозно дете. Не ти липсваше чувство за хумор, но винаги бе много съвестна и отговорна, прилежна и целеустремена. Обидих го, прошепна Гоен, и ме е страх, че ако не внимавам, ако не съм предпазлива, ще го обидя отново. Като се омъжиш за него ли? Да, като се омъжа за него, и не оправдай очакванията му. В такъв случай помисли на спокойствие. Не дай да бързаш. Ала да предположим нещо. В медицинския смисъл на думата. Ти си лекарка и умееш да мислиш трезво. Да предположим, че имаш пациентка. Силна, здрава пациентка, която има два избора. При първия може да продължава да живее както до сега. Ще бъде доволна, ще преуспява, дори ще се чувства щастлива. Животът ти няма да се промени с нищо. Във втория случай ще бъде изправена пред известен риск и ще се наложи да промени до някъде начина си на живот. Ако предпочете второто, ако рискува, може да спечели много. Животът ти ще бъде, ако не по-дълъг, то при всички положения по-богат. А сърцето й по-пълно. Кое ще й препоръчаш? Колко мъдра си, пророни Гуен. Всички от рода Макгрегорови са мъдри. Много мъдри. Наведе се майка и да я целуне. Аз не мога да ти препоръчам кое да избереш. Ти трябва да решиш сама. Няма да ти казвам и в кое да се вслушаш в разума или в сърцето си. В крайна сметка, ако си постъпила правилно, и разумът, и сърцето ти ще са доволни. Така е, трябва да реша сама. И ще го направя. Отсече Гоен и пак стана от канапето. Обичам ви и двамата. Ще отида да се поразходя и да помисля на спокойствие. После пълчищата роднини ще нахлуят и няма да чувам мислите си. Джастин изчака да останат сами с жена му и отиде при нея. Хвана я за ръцете и я дръпна да стане. Трябва да направя две неща. Какви? Да пренеса тайно порите от куфара до кабинета на Даниел, да му благодаря, че е създал такава дъщеря. Най-невероятната жена, която съм срещал някога. А после наведе се той и я е целуна лекичко по устните. После трябва да заведа горе дъщеря му, която ми е съпруга и майка на децата ми, и да я любя. Серина обвира ръце около врата му. Дали дъщеря му, твоя съпруга и майка на децата ти, да не те чака горе? Джастин я целуна още веднъж, този път по-страстно. Наистина, защо ли? Тази нощ Гуен почти не мигна. Легнаха си чак в три след полунощ. Тя лежеше, вперила поглед в тавана, и се молеше да я осени правилния отговор. Но не виждаше нищо друго, освен лицето на Брансън. Не изпитваше нищо друго, освен неудържим копнеж да бъде с него. Малко преди зазоряване се унесе, а лапак сънува Брансън. Той стоеше в коридора на болницата, беше впил очи в нея и обясняваше кой и какво иска. После пък пазаруваха някъде в центъра, и Брансън и се усмихваше пленително. Сетна и се присъни, как я прегръща, докато тя плаче за пациент, който е починал. Целува я до премала на входната врата. Носи я към леглото, цялото отрупано с розови листенца. След това и се обяснява в любов, а очите му я пронизват отчаяно. После сънят от спомен се превърна в желание. Гоен видя на сън, как се усмихва на Бран и протяга глани към него. Той е вдигна на ръце, за да я качи на лъскав бял жеребец, а някъде в далечината свиреха гайди. Тя се почувства не безпомощна, а всесилна. Двамата се засмяха и препуснаха на някъде под съпровода на пещите гайди. Гуен трепна и въздъхна на сън, запленена от романтичната си любов. А когато се събуди, нашепваше името на Брансън. Гайдите продължаваха да свирят. Тя седна в леглото и разтърка очи, за да се отърси от унеса. Какви ли са тези гайди, запита се объркана. И тъпани, които думкаха в тон с гайдите. Прозина се, засмя се и изпружи нозе, за да слезе от леглото. Каза си, че дядо и пак им е приготвил поредната прелесна изненада за коледа. За ранната коледна утрин, помисли Гуен, след като погледна часовника. Беше едва 8 часа. Тя затърси робата и точно в този миг вратата на стаята се разтвори с гръм и трясък и нахълта Джулия. Беше с разрошена коса и разширени очи, бе дотичала боса. «Погледни през прозореца. Няма да повярваш на очите си». «Затова пък чувам», – отвърна Гуен. По коридора прокънтяха гласове, отвориха се врати, забумкаха нозе. «Май чувам не само аз. Какво е направил дядо?» «Не е дядо», – обясни Джулия и след като реши да вземе нещата в свои ръце, затегли братовчетка си към прозореца. Този път е бран. Гуен погледна смаяна навън. Десети на яки мъже в шотландски полички играеха на широката полегата «Морава народен танц». Свириха им 11 гайдари и 12 мъже стъпани. «Какво ли не прави любовта?» – отбеляза Джулия. «И то е там!» – пророни Гуен – и се взря в Брансън, който стоеше насред мъжете с развята от вятъра коса. Направил го е заради мен. Той е превъртял, заяви Джулия. Полудял е от любов. Невероятен е. Да, да, засмя се Гоен и притисна длан до устните си. Брансън, нейната любов, нейната истинска любов, наистина се държеше като обезумял. И това беше прекрасно. Той ме обича. Наистина ме обича значи не е грешка, значи не е прекалено прибързано, не е някакво мимолетно увлечение. Всичко е съвършено. Брансън е съвършен. А какво търсиш тук, след като той е долу? Отивам при него. Тя нахлузи бутушите и с развята роба хукна към стълбището. Всичките й роднини я бяха изпреварили. Вече излизаха на цяла тумба от входната врата. Гоен видя и баба си, и дядо си. Ана закопчаваше спокойно при вратата балтона на Даниел. Не ми трябва балтон. Трябва ти, трябва ти. Навън духа студен вятър. Само това остава да настинеш. Гайдарите няма да ти избягат. Хубаво свирят. Старецът видя Гоен, която хвърчеше надолу по стълбите и се подсмихна лукаво под мостак. Това се казва момче на място, нали? Да. Съгласи се внучка му, сетне обхвана с длани брадатото му лице и го млясна но няма да ти благодаря поне още една седмица. С тези думи скочи навън, на студа и си запроправя път през своите роднини. Млъкнете де! Скастри ги тя. От вас не чувам нищо. Ала все едно говореше на вятъра. Всички продължиха да говорят един през друг. Но Гоен вече чуваше единствено гайдите и тъпаните, когато Брансън тръгна по покритата с преспи поляна към нея. Тя не забеляза кога всички се бяха умълчали. Не забеляза, и че по страните й се стичаха ледени сълзи. Виждаше само лицето на Брансън, неговата любов, изписала се в очите му. Честита Коледа, Гуендолин, Брансън. Обичам те, каза и той и вдигна ръка да избърше сълзата върху миглите й. Ти си всичко, което искам от този свят. Възхищавам ти се за силата, за честността, за състрадателността и логиката. Имам нужда да си до мен в живота. Ето пред всички тези хора, на които държиш толкова много, се заричам да не те подведа никога. Браво, моето момче! Провикна се с цяло гърло Даниел. От гласа му пролича, че още малко и ще се разплаче. Казвах ли ви аз, че няма друг като него? Брансън се усмихна на Гоен, а тя усети, че майка и я хваща за ръката и я стиска. Така и показваше, че я подкрепя, че одобрява постъпката й, че я обича. «Искаш ли ме, Гуендолин?» – попита пред всички Брансън. Тя пристъпи напред с разтоптяно сърце, застана между него и роднините си и го хвана за ръцете. «Казах ти, че няма да допусна да ме притискаш». Стига си мъчила момчето Гуен. Тя обаче не обърна внимание на думите на по-малката си сестра. И сега го потвърждавам, ала не мога да устоя, когато някой ме обича и когато аз също го обичам. Затова, и ще ти отговоря пред хората, на които държа най-много. Да, искам те, Брансън, ще те взема. Вземи ме и ти. Хайде, целуни момичето, настоя Даниел. Брансън погледна над главата на Гуен и срещна пламналите очи на стареца. Смятам, че от тук нататък мога да се оправя и сам. И целуна момичето. Изличните спомени на Даниел Дънкан Макгрегор. За мен е удоволствие да споделя, че изборът ми на младия Брансън се оказа по-сполучлив, отколкото изобщо се надявах. Ирландецът имам в главата си. Гордеем се, че стана част от семейството ни. Наблюдавах лицето му, докато Гоен вървеше в църквата към него с приказната си булчинска рокля и с булото, предавано като наследство от поколение на поколение в рода ни. И видях любов, която ще стигне до гроб. А и след това, хванати за ръце, ние са нагледахме как нашата Гуени и Брансън се вричат пред ултара да са си верни до сетен дъх. Животът е кръг, а любовта ни движи по него. В църквата са стъклописи по прозорците, през които светлината се причупваше на многобагрени дъги. Моята Гуен и Брансън тръгнаха по своя кръг, вписващ се в кръговете, които са изковали поколенията преди тях. Няма да си приписвам заслугите за това. Направили ли го, само ще си навлека неприятности. Просто ще се отдам на радостта си. Ето, пукна се поредната пролет. Нашата Гуен започва нов живот. Нашата Лора се е закръглила и направо грее, носи в отробата си детенце. Колкото до Джулия, тя не подвива крак, работи от тъмно до тъмно. Умна и оправна ни е, метнала се е на дядо си. Тя е моята перла и не си мислете, че съм я забравил, докато съм уреждал живота на братовчетките й. Костелив орех е Джулия, но като от това. Няма по-костелив орех от Даниел Дънкан Макгрегър. Смятам да помогна малко и на нея. От години съм хвърлил око на едно момче и Джулия го харесва, макар че ще се мъчи като грешен дявол, но няма да си го признае. Опорита е Бог да я поживи. Двамата са си лика прилика. Две луди глави, които, само да им падне случай, ще спорят и ще се карат като куче и котка ще им се родят приказни яки дечица, на които да се радвам. Да им се радва Ана, де. Милата ми тя, умира си за деца, ама вече прибра фамилното було на Макгрегорови. Реших да не й казвам, че още преди да е изтекла годината, ще й се наложи да го вади отново. Да не се казвам Даниел Макгрегор, ако до да не вдигнем още една сватба. Трета част. Джулия. 21 глава. Джулия и този път не се съмняваше. Всъщност, тя рядко се двумеше и колебаеше. Стената трябваше да се събори. Джулия отиде от тесния хол в още по-тясната библиотека до него. След като махнеха стената, на мястото на двете малки стайчки щеше да се получи прелесно просторно помещение. Тя кимна решително, Сет не продължи обиколката си, без да изпуска от поглед нищо. Трябваше да се сменят и стъклата, да сложи прозорци с термоизолация, трябваше да се махне боята по черчеветата, за да грейне ореховото дърво отдолу. Човекът, който ги бе боядисал в синьо, заслужаваше да бъде обесен. Джулия обясняваше всичко това на глас и го записваше на диктофонът, който държеше в ръка. Това и беше станало навик. Тя не само имаше силни чувства, но и вярваше, че на всяка цена трябва да им даде воля. Вече бе запълнила две касети с препоръки за ремонта на къщата на Бикън където бе решила да се пренесе за постоянно. Искаше всичко до най-малките подробности да бъде изпипано и да носи нейния почерк. Смяташе да не остави на мира ремонтната фирма, докато не изпълни и най-дребната и прищявка. Никога не се задоволяваше с по-малко. Не се смяташе заглезена или капризна. Работеше здравата, докато получи каквото иска. Премисляше внимателно всичко и после го осъществяваше. Ако се наложеше, не се гносеше да лепи тапети, да слага маджун и да сваля боя. Ала предпочиташе да наема специалисти и професионалисти, на които да плаща щедро. Бе известна с това, че се вслушваше в съветите, особено ако те съвпадаха с нейното мнение. Заемеше ли се с нещо, никога не го зарязваше по средата. Бе освоила от родителите си колко важно е да премислиш от край до край задачата и после да я осъществиш. Алан Макгрегор беше бивш президент на Съединените щати и то цели два мандата. А докато беше първа дама на страната, Шелби Кембъл Макгрегор не се бе задоволявала с това да устройва увеселения и да посреща високопоставени гости и знаменитости. Жените в рода на Макгрегорови никога не се бяха ограничавали с ролята на бледи сенки на мъжете си. Същото въжеше и за Джулия, която согнено червената си къдрава коса, шоколадово-кафявите очи, страстните големи устни, нежната като роза кожа и прелестната фигура се славеше не само като голяма красавица, но и като напориста и делова жена. Тя тръгна нагоре по широката вита стълба. Нищо не обягваше от зоркия и поглед. Джулия приливаше от енергия, която сякаш бе неизчерпаема. Един от мъжете, с които бе излизала, я бе нарекал «повелителка на амазонките», ала не като комплимент. Въпреки това определението беше много точно. Тя бе опорита, оправна и сексапилна. И безмилостна. Като потупваше с пръст по брадичката си, се взря в спалнята, където спеше от близо месец. Прелесната камина трябваше да бъде почистена и отново пусната в действие. Бившите собственици я бяха запушили, което според Джулия бе поредната черна точка за тях. Представеше си как някой ден ще се гуши върху прекрасното тиково дърво сред нахвърлените по него възглавници, ще си пива жасминов чай и ще чете някоя хубава книга. А в камината ще пука огън. Все още беше краят на август. Лятото държеше в пот на прегръдка Бостън, но тази картина и подейства освежително. Тя реши до деня на благодарността в края на ноември мечтата и вече да се е сбъднала. По коледа къщата щеше да блести, а Джулия щеше да устрои пишно новогодишно празненство по случай новоселието точно в този миг на вратата се позвани. Беше господин Мърдок, бе дошъл точно на време. Вече близо 6 години тя работеше с неговата фирма за строителство и ремонт на жилищни сгради. Това не бе първата къща, която Джулия купуваше, нито първата, която ремонтираше или в която живееше. Недвижимите имоти бяха нейна стихия и страст. А нюхът и към сделките сякаш и се бе предал по наследство. Дядо и се бе издигнал от бедняк до милионер именно благодарение на пъргавия си ум, на набитото око и на комарджийската си душа. От всички деца и внуци на Даниел, именно тя бе поела по неговите стъпки в пълния смисъл на думата. Джулия забърза към долния етаж, не я свърташе да обсъди с опитния шотландец своите планове и цените. Преди доста години не друг, а именно дядо и Даниел и бе препоръчал Майкъл Мърдок, и неговата фирма, и тя можеше само да му е благодарна. Според нея, бе открила сродна душа у Майкъл с неговите блещукащи сини очи и кадърни работливи ръце. За това и отвори усмихната. След миг обаче се свъси като буреносен облак. Пред нея стоеше не Майкъл, а синът му, кълън мърдок. Според Джулия, именно той бе единственото, което помрачаваше инак отличните й отношения с строителната фирма. Къде е баща ви? попита тя припряно. «Не се чувства добре», отвърна калъм. Не сиха беше усмивките за жени, които го дразнеха. Хладните му зелени очи, пълните му, сякаш изваяни усни си останаха намусени. «Аз ще направя предварителни оглед». «Да не е болен?» Разтревожи се най-чисто сърдечно Джулия и инстинктивно посегна към ръката на калъм. «Какво му е? Ходи ли на лекар?» «Нищо сериозно. Някаква лятна настинка» отвърна вече по-меко младежът. Виждаше, че тя съвсем искрено се безпокои за баща му, когато явно обичаше. Ала ден-два трябва да полежи и да си почива. Стояха от двете страни на вратата, под лъчите на утринното слънце. Джулия пусна ръката му и се замисли какво да прави. Никак не й се работеше с Калъм, но не й се искаше и да протака и да губи време. Той сякаш прочете мислите й и вдигна тъмни вежди над развеселените си зелени очи. Аз ще го преживея. Стига и вие, Макгрегър, да издържите. Тя се намръщи и се взря изпитателно в него. Мъжете, които бяха толкова хубави, че всички се заглеждаха по тях, обикновено не я дразнеха. А Калъм бе точно от тези мъже. Имаше дълго, сякаш изваяно лице, кестенява коса, подигравателна усмивка и снажно тяло, на което джинсите стояха като излети. Въпреки това, той направо и късаше нервите. Двамата непрекъснато се караха и си подвикваха да си рече човек, че бяха две наточени саби по време на дуел. Ала колкото и да я дразнеше, кълъм си разбираше от работата. Пък и сега ставаше въпрос само за предварителен оглед. Ами да започваме, Мърдок! Той влезе в антрето спот, облицован с големи квадратни плочки на розови жилчици, огледа витата стълба и се взря в сложните гипсови орнаменти по сводестия таван. Основите как са? здрави като скала, ще ги проверя. Виж го ти него, сега пък ще си придава важност, помисли Джулия и стисна зъби. Непрекъснато подлагаше на въпрос преценката й, оспорваше мненията й, подиграваше се на вкуса й. Тя си пое въздух. Записала съм някои неща, рече Джулия и извади касетите от джоба на официалния си панталон в морско синьо. А да, прословутите записи на Макгрегър. Отбеляза подигравателно калъм, Пое касетите небрежно и ги пъхна в задния джоб на джинсите си. Така е по-лесно, отколкото да пиша пък и се застраховам срещу опасността да бъда разбрана погрешно. Да, вие тук командвате парада. Къщата е моя. Сопна се тя. Той е погледна дръзко. Кой е твърдял, че не е ваша? Мина покрай нея и влезе в тесния хол. Веднага си помисли, че който е боядисвал до грамата, заслужава хубав пердах. Уютно тясно като в кутийка, поправи го Джулия. Искам да бутнете стената в И в съседната стая няма къде да се завъртиш. Според мен и двете помещения са съсипани. Решението й беше разумно, но тя бе толкова сигурна в правотата си, че сякаш нямаше нужда кълъм да я потвърждава. Затова и му се прииска неодържимо да се заяде. Старите, изградени в традиционен стил, къщи не понасят структурни промени. Махнете стената. Калъм отиде бавно с широки крачки при стената и я огледа от пода до тавана. Не е изключено да повредим прекрасния чамов паркет. В такъв случай ще се наложи да го оправете. Отсече Джулия и прекоси скънтящи стъпки празното помещение. Свалете боята от черчеветата, чак до дървото. Налага се да пренаредите и камъните в камината, но полицата над нея е в отлично състояние. Нея, не пипайте. А там тя отиде в съседната стая и изчака кълъм да я последва. Вратата към задния двор е твърде малка. Разширете рамката. Използвайте скосено стъкло, орехово дърво и месинг. Кълъм вече си представяше как ще изглежда вратата и одобряваше хрумването, ала въпреки това вдигна рамене. Трябва да дълбаем в зидарията. Знам, Мърдок. Ще ви излезе доста скъпичко. Първо ми представете сметка и чак тогава ще я обсъждаме. Отсече Джулия с присмехулни пламъчета в очите. И така да продължим. Трябва да смените тапетите и боята, а камината тук. Тя понаведе глава, за да прецени разстоянието от камината до съседната стая. Сменете полицата над камината, за да е в тон с унази в другата стая. Самата камина е запушена. Трябва да я е възстановите. Термоизолационни стъкла за прозорците, разбира се. Разбира се, без да обръща внимание на подигравателния му тон, Джулия го подмина и продължи нататък. Ако сега тук беше баща му, тя щеше да обсъди с него различни варианти, да го попита за мнението му. Двамата щяха да се смеят, да коленичат на земята, за да огледат състоянието на пода. Но виж, със сина нямаше намерение да прави такива неща. Калум си помисли, че тази жена не си поплюва. Искаше му всеки да не охая толкова хубаво. Тази миризма на воинствена богиня го разсейваше всеки път, когато той се приближеше на 2-3 метра до нея. И кълъм внимаваше да не скъсява прекалено разстоянието между двамата. Смяташе я за високомерна, студена, властна и нагла. Нямаше нищо общо с жените, които той предпочиташе. Повтаряше си, че само по рефлекс от време на време се пита, дали ще му е приятно да бъде с нея. Обходиха първия етаж стая по стая. Калъм не можеше да не признае, че къщата бе великолепна, ала всъщност не помнеше Джулия Макгрегор да бе купувала саборетини. Тя имаше набито око за сградите и той не можеше да не я уважава за това. Както и че купеше ли къща, младата жена правеше всичко възможно да я обнови до неузнаваемост. Но въпреки това Джулия се държеше ужасно, все едно, че Калъм нямаше капка мозък в главата си и му обясняваше най-подробно всичко да сменели плочките в банята. Да, да, да сложили нови кранове на мивката. Нима смяташе, че той е сляп и не вижда. Старите са хванали ръжда и капят. Близо час обикаляха кухнята. Джулия държеше всичко в нея да бъде обновено така, че да изпъкват старото кирпичено огнище, което тя държеше да бъде постегнато и отново да стане използваемо и старинните шкафчета върху едната страна. Кълъм отхвърли злорадо някой от идеите й и й предложи своите виждания. Разполагате с предостатъчно пространство. Натърти той, както стоеше насред кухнята, върху лъскавия линолеум. Защо искате да го съсипете? Ама аз. Пълна глупост е да слагате печката и хладилника толкова далеч един от друг. Трябва да мислите и за удобството, за естетиката и удобството. Отдалеч си личи, че изобщо не готвите. Джулия понаведе глава. Както гледам във вашия малък свят, жените всяка вечер запретват ръкави и готвят на уморените си мъже. В моя малък свят хората, които готвят, се хранят по-добре. Нека мивката си остане под двойния прозорец. А плотът ще бъде тук. Ще бъде извит, за да има обтекаема форма. Движенията му бяха бързи и пестеливи, като на човек, който е свикнал да се разпорежда и да му се подчиняват. Машината за миене на съдове, тук, печката, ей там, хладилникът, до нея. Оставете килера под задното стълбище. Отървете се от грозната му врата. А сега, ако бях на ваше място. Да, де, ама не сте. Бих сложил още един плод, ето тук, където човек да може да се нахрани и да поприказва. Бих разчупил пространството, за да го използвам максимално. След това да вземем верандата, бих я превърнал в част от помещението. Бих се отървал от стената. Тя вдигна вежда. Пак аз си мислех, че старите, построени в традиционен стил, къщи не понасят структурни промени. Тази жена не иска остана на заем. Каза си Калъм, ала само свираме не. Е, вече е много късно за такъв подход. Щом ще бутате една стена, защо да не бутнете две? Махате решетките, слагате прозорци, използвате чупката за нещо като всекидневна. Лично аз бих сложил под прозорците пейка. Джулия си го представи и остана възхитена. Миналата седмица видях на едно място прелестна старинна църковна пейка. Още по-добре. В сегашния и вид няма да използвате верандата за нищо друго, освен като склад за ненужни вещи. А така ще внесете градината вътре. Всъщност, и тя плаче за почистване. А ще и по-светло. Младата жена веднага хареса идеята му. Добре, ще помисля. Освен това трябва да махнете този линолеум. Та той е съвсем нов. Готов съм да се обзаложа, че отдолу има чамово дюшеме. Никой не е толкова глупав да покрива чамов пот с линолеум. Кълъм извади джобно нощче и го разтвори. Хайде на бас, каза той, и зелените му очи проблеснаха предизвикателно. На Джулия много и се искаше да е прав, същевременно обаче щеше да й стане ужасно неприятно, ако тя грешеше. Добре, отрежете ъгълчето. Но ако не сте прав, ще смъкнете 5% от сметката. Ако обаче съм прав, ще направите кухнята, както ви казвам аз. Споразумяхме се, кимна Джулия. Калъм отиде при ъгъла, който беше най-близо до задната врата и застана на колене. Отнемо по-малко от две минути. Трябва да сте много щастлива. Какво има отдолу цимент ли? Попита тя самодоволно и след като отиде при него, надзърна през рамото му. О, възкликна Джулия и също коленичи, възхитена, че отдолу се бяха показали чамови дъски. Какви кретени! Я отрежете още малко. Дюшемето сигурно е издраскано и мръсно. Предположи кълъм и махна още едно парче от линолеума. Затова и са решили да не си осложняват живота и са го покрили с линолеум. Все едно бяха открили заровено съкровище. Джулия едвам се сдържа да не махне линолеума с голи ръце. Бяха коленичили един до друг, делеше ги някаква си педия. Бухналият облак на косата и гаделичкаше кълъм по бузата. привлечено туханието и без много много да му мисли, той се обърна и я помириса. Тя усети дъха му и на гърлото й заседна буца. Изправи се толкова бързо, че насмалко да му разбие носа с главата си. Какво правите? Нищо! Отвърна кълъм. Недоумяваше какво го бе прихванало. Питаше се дали не бе полудял. Душехте ме. Само ви се е сторило. Просто дишах. Правя го, за да доживея до вечерта. Това, че пулсът и сякаш танцуваше жига, я вбеси. Остата й беше пресъхнала кожата и плъмтеше. Добре, ала за напред не го правете, когато сте близо до мен. Процеди Джулия и побърза да се изправи. Да огледаме втория етаж и да приключваме. Чудесно, съгласи се той прибра острието и пъхна нощето в джоба си, защото се изкушаваше да се прониже в сърцето като наказание, че се бе поддал на моментната съблазън. И не се безпокойте, Макгрегор. Ще се постарая да не дишам. Кретен! Промърмори тя едва чуто и продължи да обикаля от стая в стая. Но не беше сигурна на кого бе е доса на повече. На кълъм или на себе си. Даниел Макгрегор си представяше, че пуши пура. Беше се отпуснал в огромното кожено кресло, в огромния си кабинет, в огромната къща и правеше въображаеми кръгчета от дим, които запращаше към тавана, докато слушаше добрия си приятел Майкъл Мърдок, с когато разговаряше по телефона. Значи момчето се е хванало. Ами да, увери го Майкъл. Е, наложи се да се вживея в ролята си, докато говорих с него по телефона. През цялото време си стисках носа. Рекох му. Няма как. Налага се днес ти да идеш при Джулия. Нали чуваш? Носът ми е запушен. Не съм добре. Е, не се зарадва особено, ама инак е добро момче и се гордее с фирмата. Свясно ти е момчето. Охили се Данил на тавана и премести слушалката на другото си ухо. Познаваше Майкъл Мърдок от 15 години, уважаваше го като професионалист, харесваше го като човек. Беше му много мъчно за него когато преди десетина години бе овдовял. И още от онова време кроеше планове заедно с него. Този ремонт не е шега работа, продължи Даниел. Ще трае няколко месеца и те двамата ще се виждат непрекъснато. Аз ще се постарая да съм болен седмица-две, так му ще си наваксам с четенето. После пък още седмица-две ще се чувствам отмалял. До тогава Калум ще е напреднал с ремонта. И аз ще се постарая да го убедя да не зарязва работата по средата той и без друго надали ще се съгласи. Направо не проумявам как още не се е опитал да се сближи с момичето. Познават се от години. Двама силни, здрави, красиви младежи. Поклати той тъжно глава и поглади меката си бяла брада. Такива са си днешните деца. Не ги ли водиш за ръчичка? Ще оплескат всичко, така да знаеш, Майкъл. Между тях прескачат и скри Даниел. А ние с теб само ще ги пораздухаме. Време е моят кълъм да се задуми и той да си намери щастието. Дума да няма, натърти Даниел и за по-убедително стовари песник върху страничната облегалка. Същото въжи и за Джулия. Така да е вече подкара 26-та си година. Какво още чака? После старецът се усмихна под мостак и отново се облегна. Ще ни дарят с чудни дечица, Майкъл, слушай какво ти казвам. 22 глава. Без изобщо да подозира, че някой урежда вместо нея живота й, Джулия се бе разположила блажено насред леглото и прелистваше каталозите с мостри за какво ли не, за тапети, буи, теракота. Без струпала цяла планина с каталози за панти, ръкохватки, кранове замивки. мивки. Записваше какво си заслужава да види, после диктуваше номера на мострата на портативния касетофон. От ней цели две седмици да спори и да се кара с кълъм, докато двамата оточнят всички подробности от ремонта, сроковете и евентуалните цени. Тя нямаше друг избор, освен да се примири, че именно Кълъм щеше да ръководи ремонта. Отскочи до фирмата на Мърдок и когато видя колко уморен и съсипан изглеждаше Майкъл, си замълча и реши да не го моли да отмени сина си. Докато не се възстановеше напълно, старият Мърдок щеше да пази кабинета. Джулия не искаше да винят нея, че го бе завлякла на строителната площадка, за да наглежда и да ръководи майсторите. Сега се настани по-удобно на леглото и премести нозе от ляво на дясно. Цяла сутрин бе ореждала прехвърлянето на един имот, който бе продала. Още без костюма, с къса лятна пола, с който бе ходила при клиентите. Потупа разсеяно е с пръст върху мострата на тапет с десен на цветя. Имаше слабост към цветните камъни и върху ръката й проблясваха цели три пръстена с такива камъни. Други сияеха на китката и ушите й още в мига, когато бе влязла в стаята, бе свалила фибите и сега косата й се спускаше на буен поток по раменете й. Тя си наникаше и се наслаждаваше на приглушените звуци на триони и чукове, долитащи от първия етаж. Мъже, които работят, страхотна музика, помисли си Джулия. Кълм трябваше да бъде благодарен, че когато бе застанал на вратата, тя не бе вдигнала глава, инак щеше да види как той я зяпва като омагиосън. Леле, това момиче има крака, дълги цял километр, а тази къса поличка не прикрива почти нищо, ахна на умкалъм. Джулия изобщо не приличаше на делова жена. По-скоро човек би си помислил, че пред него бе застанала езическа богиня. И би забравил, че бе хаплива като бясно куче и избухлива като сух барут. Джулия прокара разсеяно длан по бедрото си, а Калъм завъртя очи, погледна към тавана и замоли за милост пое си дълбоко въздух, за да дойде на себе си. Ще ми отделиш ли една минута, Макгрегър? Хемеме! Кое ли да предпочете, трендафилите на гълъбов фон или класическите тънички ивици? Избрав все пак трендафилите. Защо да се прави на много изискана? Макгрегър. Джулс. Кълъм се приближи, штръкна с пръстито току от носа и и с удоволствие видя как тя отмята стъписано глава. Какво? Възкликна оплашено Джулия, и се опита да си внуши, че сърцето й бе трепнало просто от изненада, а не от нещо друго. Стената ти е съборена. Не искаш ли да хвърлиш едно око? А да, разбира се. Ей сега! Мразеше да я заварват неподготвена, когато не бе на штрек и не можеше да отбива атаките. Ей сега ще сляза! Калъм си каза, че трябва да е луд, за да обърне гръб на такива крака, при положение, че можеше да им се порадва още малко приседна на леглото, развеселен, че тя го гледаше с присвити очи. Подготвяш се отдалеч, а още известно време няма да ти трябват тапети. Не е зле човек да помисли предварително. Той се наведе и се взря в тапета на Ивички, който бе избрала. Скучен. Отбеляза тихо и плъзна поглед по краката. За разлика от теб. Ти може да си всичко друго, но не е скучна. Това пък какво е комплимент или обида? Попита Джулия и все пак се стърпя, не подръпна полата си. Нямаше да му достави това удоволствие. Обида! Разкарай се от тук. Защо си облечена толкова официално? Подръпна калъм реверите й, Знаеше, че тя ще го шляпне по ръката. Джулия не го разочарова. Имах да уреждам една сделка. Къщата на Корт Стрит. А да, не е лоша, обаче е много близо до центъра. Отбеляза калъм, сетне отвори каталога с мострите на буите и започна да ги разглежда. Ето този цвят ще стои много добре тук. Маслено-зелено. Красив е и действа успокояващо. И тя бе смятала да боеди с стаята в някой оттенък на зеленото. Да не си решил да се заемеш извътрешно обзавеждане, мърдок. Непрекъснато ремонтирам къщи и имам някои виждания. Отвърна младежът и впери в нея очи, наситено зелени като боята, която бе избрал. Иде ми да се пукна от яд, когато съм хвърлил толкова усилия, време и познание в ремонта на една къща, а после собствениците я съсипват с цветовете и обзавеждането. По дяволите отново съм съгласна с него, рече си Джулия. Вече става опасно. Как е баща ти? Възстановява се. Отвърна кълъм, ала в очите му се мярна едва загадната тревога. Никога до сега не съм го виждал да боледува толкова дълго от настинка. Твърди, че е ходил на лекар дал му рецепта и му препоръчал да си почива още седмица-две. Разумно. Едва ли имаше нещо на този свят, което Джулия да разбираше по-добре от семейната обич и загриженост, затова отпусна длан върху коляното на кълъм. Още се оправи. Знам глас него, пръщи от здраве. Все си повтаря, че остарявал. А е само на 60 години. Просто се самосъжалява. И аз съм същата, когато се разболея. Тя го стисна за коляното, за да го успокои. Не се тревожи. Пита за теб и как върви ремонтът. Рече Кълъм и забеляза, че Джулия му се усмихва, нещо, което се случваше твърде рядко и което му се искаше да продължи по-дълго. Настоява да дойдел и да поемел нещата в свои ръце, но още не се е възстановил напълно. По-добре да не го безпокоим. Сигурна съм, че ще се справим и сами с ремонта и ще успеем да го завършим преди някой от двамата да е зазидал другия зад стената на мазето. Можем да опитаме. Той прокара пръст по прасеца й, и се охили, забелязал, че тя го гледа с широко отворени очи. Не ми пускай ръце, нахалник такъв. Чуйте я, моля ви се, пускал съм и ръце. А твоята ръка къде е? На коляното ми. Джулия дръпна я досано. Просто се опитвам да бъда дружелюбна. Махай се от леглото ми. Не съм ти в леглото само съм приседнал на крайчеца. И да ти призная, до сега не ми е и хрумвало да се пъхам в леглото ти. След тези твои думи пред мен се откриват неограничени възможности. Мърдок, ще се пъхнеш в леглото ми, когато цъфнат на лъмите. И той не знаеше какво го тласна да постъпи така, самолюбието или желанието. Може би и двете. Наведе се на сантиметър от нея, докато дъхът да им се сля. Хайде да се обзаложим, Кръвта тътнеше в ушите и като океан, и тя се почувства засегната дори от това, че за стотна от секундата се бе оставила във властта на възбудата. И на изкушението. За разлика от теб не съм сексуална манячка. Пак за разлика от теб, никога не ми се е случвало да се озова в хоризонтално положение с човек, когато не понасям, докато съм във вертикално. Ала въпреки думите и кълъм, не бе обезкоражен, за миг в очите и себе мярнал интерес той свира мене и стана от леглото. Напукна всичко, Макгрегър, краката ти ми харесват. Страхотни са. Кълъм излезе от стаята, а Джулия реши, че занапред ще се явява пред него само заболена от глава до пети. После пък се опита да ме накара да се обзаложим, че ще спя с него. Отбеляза два дена по-късно Джулия. Беше все така ядосана. Кръстосваше изпалнята, а братовчетка и Лора бе гушнала тримесечния си син. Само се е заяждал, отбеляза Лора. Беше доволна, че невръстният Даниел бе нахранен и подсушен и вече спеше и го положи в сгъваемото кошче, което бяха разгънали при прозореца. Знае, че си избухлива и не е трудно да те ядоса. Не е вярно, не съм избухлива, възрази Джулия. Освен ако не ми се изпречи кълъм мърдок. Ето, виждаш ли? Не му обръщай внимание, Джулия. Сама казваш, че работи чудесно мисли за целта и забрави за средствата. Права си, права си. Затвори очи братовчетка и и се помъчи да се успокои. Трионите и чуковете почти не се чуваха зад затворената врата на спалнята. Сега вече Джулия никога не я държеше отворена. Кълъм не съществува. Готово! Тя отвори очи и се усмихна. Разкарах го. Казах му да върви по дяволите. Браво на теб! Похвалия Лора и прехапала устна, Погледна сина си, потънал в сладък сън. Сигурна ли си, че ще се справиш? Ще отсъствам само два часа. Най-много три. Разбира се, че ще се справя. Изгарям от нетърпение да останем само двамата, каза Джулия и прокара пръсти по меката черна косица на Даниел. Колко е красив, Лора, и колко е порасал. Да! Не обичам да се разделям с него, пък билото, и за няколко минути. Не ми се и мисли за бавачки но е много трудно. Не си представях, че ще ми бъде толкова тежко. Ти си страхотна майка, а Ройс е страхотен баща. Даниел ни облегчава живота. Той е най-доброто бебче на този свят. Въздъхна Лора и се опита да се отърси от тревогите. Е, хайде! Даниел ще се чувства прекрасно с Леля си Джулс. Донесла съм всичко нужно. Не би трябвало да огладнява, ала ако се разпищи, в бутилката има карма. Вероятно ще спи през цялото време, докато ме няма. Ето книжни пелени, ето го и малкото мече, ето номера на съдебната зала, изброи Лора, невероятно притеснена. Две смени дрехи. Номерата на моя пейджер и на пейджера на Ройс. Знаеш, Даниел обича да го гушкаш когато. Стига, Лора! Засмя се Джулия. Обещавам ти, няма да го продам на циганките, докато отсъстваш. Започвам да се вманиачавам, успя да се усмихне и братовчетка й. Ще престана. Много съм ти благодарна, че прие да го пазиш днес сутринта. За мен е удоволствие. Нямам никакви ангажименти и докато се върнеш, ние с Даниел ще се прехласваме един по друг. След още цели 10 минути Джулия най-сетне успя да отпрати Лора. Потърка ръце и се върна при кошчето. Най-после сме сами ангелче. Дано не проспиш цялата сутрин. Два часа по-късно тя съжаляваше горчиво за тези си думи. Ангелчето пищеше като попарено. Джулия бе опитала да го зали с бутилката и мечето, да го разхожда, да го дондурка, да му пее. Нищо не помагаше. Прелесното личице на Даниел си беше все така мораво избръчкано от гняв. Той се дереше колкото му глас държи. Какво правиш? Биеш ли го? Както бе притиснала бебето до гърдите си, Джулия се обърна рязко, когато вратата се отвори и изръмжа на кълъм. Да, това е едно от любимите ми занимания, особено когато става дума за малки беззащитни пеленачета. Махай се от тук. Хайде, миличкото ми, не дей да плачеш. Да не се е подмокрил. Не, не се е подмокрил. На идиотка ли ти приличам? Тросна се тя и вдигна със свободната си ръка кичура коса, паднал върху очите й. Не иска бутилката, не иска да го люлея, Извървях разстоянието от тук до Оклахома, но нищо не помага. Я да видя! Калъм завъртя очи, когато Джулия дръпна детето, сякаш над него бе надвиснала смъртна опасност. Я не се занасяй! Най-малко от два месеца не съм изтървавал бебета. Ела, мой човек! Каза той и пое бебето от изтръпналите ръце на Джулия. Какво има, малки приятелю? Джулия примига, толкова смаяна бе от гледката. Снажният мъж с разрошена, тук там изрусяла кестенява коса, с избеляла работна риза и запретнати до лактите ръкави държеше бебето вещо, сякаш го прави всеки Божи ден. Вероятно му никнат зъби. Как разбра? Благодарение на сестра си имам трима племенници и на всеки го от тях са му никнали зъби. Братовчетка ти донесла ли е нещо, което да му дадем да дъвче? Донесла е всичко необходимо. Ще погледна докато тя търсеше из багажа, кълън поднесе на момченцето кокълчето на пръста си. То веднага го захапа. И ти щеше да пищиш, ако венците ти бяха отекли като неговите, каза той на Джулия. Ето, намерих. Успокоена. Джулия му подаде синьо гумено колелце. Калъм го пъхна в устата на Даниел и той на мига млъкна и започна да хлипа с мокро от сълзите личице. Сега вече е по-добре, нали? прошепна Калъм и прокара пръст по буската на детето. Усмихна му се стопли на ситено зелени очи. Божичко, колко е умен! Обичаш ли бебета? Как да не ги обича човек? Рече Калъм и завъртя детето толкова нависоко, че сърцето на Джулия спря. А Даниел загука. Трябвало е просто да отклониш вниманието му от болката във венците. Обясни той и загаделичка бебето, както го държеше над главата си. Искаш ли да слезем долу при момчетата, приятелче? И дума да не става. Долу е толкова прашно и шумно. Кълън поклати глава, като продължи да се усмихва на Даниел. Жени, какво да ги правиш? Вдигат врява до Бога заради някаква си прах. На Даниел ще му хареса. Бебетата обичат движението и звуците. Интересно им е. Той притисна до себе си момченцето, което се бе залисало да дъвче гуменото кръгче. После ще идем да обядваме в кухнята. Имаме бира и кюфтета. Джулия се засмя пряко волята си. И двамата, и бебчето с огромни очи, и мъжът с ведър хладен поглед се вторачиха в нея. Е, хайде, от мен да мине. Свали го за малко. Ала не го пуска да работи с електрическия трион. Готово, въпросът ти се уреди. Засмя се и кълъм и млясна Даниел по главицата. Ти ще дойдеш ли с нас или ми се доверяваш? Колкото и да е изненадващо, ти се доверявам, но въпреки това ще дойда. Отвърна Джулия и грабна пътем една памучна кърпа. Непрекъснато плюе, обясни тя. Е, чудо голямо, всички истински мъже плюят. Кълъм аз. Тя се подволми и не забеляза, че той бе развеселен и изненадан. Джулия никога не се обръщаше към него на малко име. Наистина съм ти много признателна. Тък му бях започнала да си скубя косата, Жалко за косата, хубава е. Отвърна калъм и плъзна поглед по кадрите й. Хайде да тръгваме. Махна и той с ръка. Да видим какво ще каже детето, дали му харесва какво сме свършили до тук. Още преди да се бе усетила, Джулия вече го държеше за ръката и се стори грубо да се дръпне. Напредваш бързо. Как мислиш, дали другата седмица ще успеем да започнем голямата спалня? Според плана трябва да я започнем отвърна кълъм, като се опитваше да надвика шума, засилил се, докато слизаха по стълбите. В събота и неделя ще повикам да пренесат мебелите в спалнята в другия край на коридора. Няма нужда, ще ги пренесем ние. Плочка джията почти приключи с банята долу. Знам, че тя не е толкова важна, ала майсторът беше свободен и не исках да го изпускам. Работи много добре и реших да го повикам, докато не се е хванал някъде другаде. Браво на вас! На всяка цена ще и да видя какво се е получило. Реши ли какъв цвят ще бъдат плотовете в кухнята? Да, едва вчера. Касетката с записа е горе. Не се и съмнявам. Не можеш ли да ми кажеш лично? А, защо? Ще ти кажа. Гълъбови керамични плочки, 12-сантиметрова теракота, тъмносини кантове. Не е лошо, похвалия Калъм и си помисли, че ще стане страхотно. Хей, Калъм. Провикна се един от дърводелците. Работеше в разширения хол. «Ще хвърлиш ли едно око? Вече започваме да ковем». «Да! Идваме и сега. Дай го на мен», предложи Джулия и ръцете им се допряха, докато тя поемаше детето. «Ти върви, а ние ще погледаме от безопасно разстояние». Кълъм докосна с пръстно нослето на Даниел. «И да не забравиш бирата и кюфтетата, мой човек!» «Е, това не беше предвидено в програмата». Прошепна Джулия и намести бебето, така че главицата му да опре в рамото й. Кой ти е мислил, че такъв досаден мъж може да е толкова чаровен с едно бепче? Притисна Даниел до себе си и тръгна към отвора на вратата. Стената беше махната, стаята бе просторна и светла, и пълна с мъже, с шум и какви ли не инструменти. Нищо не й доставяше такова удоволствие, както да гледа как някаква работа напредва стъпка по стъпка. Не й бе достатъчно да се нанесе в съвършен дом. Беше и много по-приятно да огледа пространството и да прецени какви промени трябва да се направят, а после да наблюдава как тези промени биват осъществявани. Подат бе заслан с мушама, за да не се цапа. По него бяха наслагани дърводелски магарета с дъски, които работниците бяха приготвили да нарежат. Зидарят бе коленичил до камината и изглаждаше ръбовете на камъните. Кълъм стоеше с двама мъже по тарката между двете помещения и бръкнал в задните джобове на панталона си, обсъждаше с тях каква дървения да сложат. Смееше се и смехът му звучеше много мъжки. Джулия усети как я пронизва сладостна тръпка при мисълта, че Кълъм е мъж до мозъка на костите. Това бе най-точното описание за него. Дланта му бе твърда и мазолеста. Той миришеше на стърготини и пот. Ръцете му бяха яки и мускулести. Ами как само му стояха джинсите, как очертаваха всяка извивка на ханша му. Божичко, подсвирна тихо тя. Какво я прихващаше, та зяпаше как му стоят джинсите. И се прехласваше, че зениците му са обточени с тъничка златиста ивица. Всъщност, изобщо не се интересуваше от него като мъж. Калъм бе само един платен работник. В този миг той се обърна, усмихна и се лукаво избърчи нос срещу Даниел. Сърцето на Джулия се разтоптя лодешки, сякаш щеше да изкочи от градния и кош. Слава Богу, че не се беше хванала на онзи бас. 23 глава Денят на Джулия бе започнал с речта, която тя държа на закуската, организирана от Бостанската асоциация на деловите жени. В един часа чете лекция като гостенка на форум по политология, организиран от Харвард. Вечерта пък и предстоеше да се изкаже на съвещание на брокерите на недвижими имоти. Нямаше нищо против да държи речи. В края на краищата, не бе кой знае каква философия говориш си и изказваш своето мнение. А Джулия от край време смяташе, че я бива и за двете. Осемте години като дъщеря на президента на Съединените щати я бяха научили как да се държи пред много хора пред тълпите, пред журналистите. По няколко пъти в годината приемаше да участва в такива мероприятия, като се стараеше да ги вмести в един-два дена. Програмата й беше напрегната, но надвечер намери малко време, за да пообиколи антиквариатите с надеждата да намери ръкохватки за вратите. В обикновените железари не откриваше онова, което й харесваше. Бе решила на всяка врата в къщата да сложи различна брава, така че тя да изглежда неповторима. В антиквариатите намери какви ли не ръкохватки – овални, месингови, отделано стъкло, от полирано дърво, от лъскав емайл бяха с най-различни форми и повърхности. Когато приключи обиколката, разполагаше с цели три дозини различни брави, на някой дори бе сложила бележки за коя врата са. На път за вкъщи се отбива фирмата на Мърдок. Знаеше, че на Майкъл Мърдок му е втръснало да стои по цял ден в затвореното помещение. Искаше и се да му разнообрази малко сивото ежедневие, да се убеди с очите си, че вече е по-добре и да му остави бравите и ръкохватките. Мина с колата през промишления център. Тук, сред ниските постройки и огромните камиони се чувстваше в свои води, не по-малко, отколкото в изискания скъп квартал бикан Хил. Тук натискаше клаксона и махаше дружелюбно с ръка. Непрекъснато срещаше познати. Спря пред фирмата на Мардок, доволна, че очуканият му пикап бе на тесния паркинг. Вдигна кашона с бравите и макар да беше доста тежък, го понесе все още без официалния костюм за светски сбирки, и всички мъже наоколо подсвирнаха. Тя отвърна, като им се усмихна нехайно и им махна. Познаваше почти всички по име, беше работила с мнозина от тях. Предният кабинет беше тесен като котийка и доста уютен, макар и разхвърлян. Зад допотопното метално писалище седеше жена, забучила три молива в косата си. Беше в тенис фланелка, върху която бе написано името на фирмата Мърдук и синове и се усмихваше някак измъчено. Добре дошла, Джулия, божичко, колко свежа и слънчева изглеждаш. Здравей, Мек. Много работа ли имаш? Мек завъртя очи и вдигна телефона, който се късаше да звъни. «Мърдоки и синове, изчакайте, ако обичате. Тя въздъхна и натисна един от бутоните върху апарата. Затънали сме до гуша в работа, вече дори сънувам как звънят телефони. С какво мога да ти помогна? Донесла съм едни неща, искам да ги покажа на шефа. Обясни Джулия и стовари кашона върху бюрото. Свободен ли е? За теб винаги. Влизай. Благодаря ти. Той как е? Още не е напълно здрав, ама постепенно влиза в релсите. Щом те види и всичко ще му мине. Ще звънна да му кажа, че отиваш при него. Добре. Няма да го уморявам обеща Джулия, отново грабна кашона и тръгна по късия коридор към кабинетите на шефовете. Бе изненадана, че вратата на Майкъл бе заключена. Отворените врати бяха част от стила му. Тя се притесни, освободи едната си ръка и почука. Притеснението вече прерастваше в тревога, когато вратата се отвори. Майкъл беше почервенял като рак и беше доста припрян. След като Мек му бе звъннала, се бе разтичал като фурия. Пъхна в кантонерката огромния сандвич, който си бе взел за вечеря, пак там сложи и еднолитровата бутилка бира. При тях се озоваха и електронната игра, която бе взел от внучка си, и шоколадовия сладкиш. Знаеше прекрасно, че тези неща не се връзват с образа му на поболял се старец. Джулия, ахна той. Не се наложи да преправя гласа си, и без друго си звучеше задъхано и отмаляло. Колко мило, че си наминала да ме видиш! господин Мърдок. Завайка се разтревожено тя. После стовари кашона върху писалището и пое ръцете му. Той имаше вид на човек, който се тресе от висока температура. Защо не се приберете в къщи? Трябва да лежите. О, нищо ми няма. Добре съм си. Отвърна Мърдок и за по-убедително се закашля. Гледам да не се преуморявам, миличка. А на времето на стинките никога не са ме изваждали от строя. Защо не седнете? Предложи Джулия. И го хвана за ръцете, за да го отведе при стола. Долови миризмата на кромит лук. Ала после реши, че само така и се е сторило. Майкъл въздъхна тежко. Кажи сега, синът ми, справи ли се? Идеше и да се оплаче, че Калъм непрекъснато оспорва желанията й и й прави напук, но реши да не отваря дума за това и само се усмихна. Всичко върви като повода. Е, предпочитам да работя с вас, ала какво да се прави? Мърдок се засмя и изтисна ръката. Човек можеше само да мечтае за такава снаха. Заеме ли се с нещо, Кълъм го върши като хората. Няма равен, защото го е обучавал най-добрият. Майкъл грейна от щастие. Не дей, че ще вирна нос. Я сега да видим какво ми носиш в този кашон. Съкровища. Сега пък ми е влязла тази муха в главата. Тръгнах да търся по антиквариатите старинни брави и ръкохватки. Очите му светнаха. Я да видя. Цели 20 минути си играха като малки деца с новите придобивки на Джулия, обсъждаха епохата, когато са изработени бравите. Спориха коя брава на коя врата ще върви най-много. Тя на драго сърце сменяше надписите, които бе наслагала, и добавеше нови. Кълъм казали ви, че тези селендури, предишните собственици, са послали Линолеон върху чамовия пот в кухнята. Попита Джулия, ядосана само при мисълта за съсипаното дюшеме. Беше в ужасно състояние, но сега грее като огледало. Ще стане страхотно? Махна тя с ръка. Как мислите, кръглата стъклена ръкохватка ще пасва ли на вратата в спалнята? Идеално. Джулия грейна в усмивка. Много обичам да работя с човек, който мисли като мен. Божичко, съвсем окъснях. Трябва да отскоча до вкъщи и да се преоблека, да нямаш среща до вечера подпита Майкъл, колкото да поразузнае. Сигурно си имаш нов приятел. Не, в седем и половина ще ходя на вечеря. Защо не оставиш кашона тук? Аз ще го предам на калън да го отнесе у вас. Ще ви бъда много признателна. Умирам от нетърпение да видя новите брави сложени. Отбеляза тя и след като се наведе, го целуна по бузата. Пазете се, господин Мърдок. Искам да танцувате на празненството, което ще организирам в чест на новоселието на всяка цена ще дойда. След като Джулия си тръгна, Майкъл се облегна на стола и се подсмихна самодоволно. В главата вече му зрееше безобиден план. Той се изправи бавно и затвори вратата. Отиде с танцова стъпка да си вземе от кантонерката сандвича. Смяташе да похапне, докато разговаря с Даниел Макгрегор и уточняват тънкостите от последния план.